Ти да виждате ли някаква прилика между къща на инфлуенсерите и Ви Брадър? Пени му вика, отиди да помогнеш. Няма, аз сега си пера дрехите, после ще отида. Когато рейтингите там са ниски, нещата са страшни. По принцип, да. Ние бихме искали всеки ден да можем да качваме и никой не може да ни спре, освен... Почнахме вече, да. Днеска започваме... Това не е нов сезон, но всъщност това е направо нова ера, защото ще коментираме фермата. Oh, yeah. Шоуто, с което сме се базикали много до сега. Защо? Защото са хора, които ковят пирони, човек. И режат, и режат дърва. Но вече чакай фермата малко. Е нова. Да коментираме фермата, на гости са ни дошли Ицака и Павел Колев. Мислих, че ще кажат Иван и Андрей. Всъщност или Павел това Колев са... и Ицака. Май няма винаги обратното ви знаят. Да, между ти си първият човек, който го казва. На обратното да. Ли? Що Иван... ти пише с Ицака? Това са Иван и Андрей на YouTube. Да, да. Най-прогресивните YouTube продуценти, които са единствените, които имат реалити шоу в YouTube. Аз поде... Има ли някой друг? Май само вие. Е. Не, не. Има реалитите, но... А това? Да. Ето, той е, това е Наташак. Освен това, не, има доста реалитета. Знам и за Грим такова, просто тяхното е в момента най-известното реалити. Най-мащабното реалити в YouTube. Да, в YouTube. Да го кажем, защото то си е сериозна работа. Чай си пина от Вода Свобода. Yes. Добре. Вода Свобода е важно. Виж, нямате Вода Свобода в къща на инфлуенсерите. Не, защото не искам да си партнира. Тогава нямаш. Любо, ако искаш Вода Свобода в къща... Чуем, да, си чуем. Значи ние сме ги поканили да ни кажат кой е печели къща инфлуенсерите и си хората. Я кажете кой е печели. Е, вие знаете, Ева се прави. Кумата ли? Аз откъде знам, бе? Ева печели. Ева? Да, не си ли гледал? Пак ли, бе? Да, тя е такъв участник, който направихме нещо от сорта на връщане на участници от първи сезон. Тя влезе и изкара пак до края и пак спечели. Точно Ева second chance. Това ще е много яко, между другото. Така, някакъв сезон от всичките реално предавания. Така, се съберат и се бият кой е най-добрият сезон. Да, защото не е All Stars, обаче абсолютно всичките, не е All Stars, абсолютно всички. Такова масло на леле. Big Brother беха направили такова едно време. Имахше там Survivor, Ники Мартинов, по-мечо беше хол. Той фермата миналата година не беше ли така с легенди и с... Да, обаче... Миналата си беше All Stars, да. Да, обаче тех бяха само фермите. Big Brother бяха взели Survivor и бяха взели разни други такива и просто ги бяха служили вътре с карта, каквото правят Big Brother. Каквото правят и вие. Не, ние събираме хората. Да, да. И тук трябва да кажем нещо за нашите приятели от Макарон.bg. Макарон.bg са сайт, в който има хиляди преживявания. Влизате там, трябва да подарявате нещо на някой ваш приятел, който не знаете какво да му купите, както аз. На него, примерно, защото вие си мислите, че пъзъл, той иска пъзъл, той не иска пъзъл. Купуваш нещо, примерно, купувам улетение с балон, не го е шубе, има 6 месеца да си го смени с нещо по-яко. Ако по-му хареса, отива, прави си го. Всичко става много лесно, по имейл си изпраща ваучера и ако използвате код NADCAST10, имате 10% отстъпка. Да, виждате ли някаква прилика между вашето и къща на инфлуенсерите и Ви Брадър? Не, няма абсолютно нищо еднакво. Тотално различно, нали? Да, даже не знам какво е Big Brother. Да, реално нашата разлика е, че имаме и такива битки. Не е наживо, реално. Иначе те пак са събрани в къща. Да, опитваме да се обединим абсолютно всичките реалити. За напред не е ли яко да ги гонят наистина публиката, вашите хора? Няма как да направим лайф. Мащаба е много по-различен да е лайф предаването. И че абсолютно е яко, защото хората си имат някакви фаворити, някакви, нали, които да ги нарочат, да ги изгонат. И би било много интересно и за нас. Ние го пробвахме даже, направихме битка за влизане в къщата и хората реално гласуваха за този, който ще влезе на един подкаст. И получи се, обаче е много трудно, защото ако трябва да се излучват епизодите, ние монтираме един епизод по 2 седмици, ако трябва да... Да, малко ще трябва да стане 5 пъти по-голям екипа. Да, ще трябва да го снимаме сега и да го излучим след... Но то не, то трябва да е лайв, да. Абсурд. Гордо, колко ви е голям екип, ма? 30 човека. 30 беше... човека. Да кажем, всички са 30, сега активите сме 6-7, нещо такова. 8. Е, бълно, за това 8-9 за сега активни. Да. В едно реалити от тия деца коментираме, това е 100 човека минимум, а дето сигурно. То на битката само има 100 човека, аз като се замисля. Пък тук своиш редактори, дето се въртат, там организатори и какво ли не, стотици. Еволата, за това я правите. Да, еволата. От фермата нещо взели сте, защото ще коментираме фермата. Между другото, като гледах сега битките, много от битките, такива елементи, които ги има. Ги имаме и ние в малко по-нататък в нашите битки. Е, по-нататък. Тъкмо щях да питам, успяхте ли ги пуснете до сега? Еми, че... между другото, това с прашките имахме такава. Но то всяка битка с прашките прилича. Да, няма как да направиш. Освен ако не стрелиш нагоре нещо, да целиш голови.
Ама пак има прашки. Има прашки, да. И ние като фермата имаме прашки. Но там има доста сериозни съоръжения имат. Сега първата битка, която гледах. Ние сме гледали, но сме гледали много, защото липсва времето. Но първата битка беше доста яка и това с въздуха беше мащабно готино. Тази година сякаш повече са вложили в реквизита за битките. Тази година наблягат на битките и са взели... Знаеш, кой им прави битките? Не. Ники Мартинов. Кой победителя от Survivor. Да, известният Ники Мартинов. Той после беше в Игри на волята. Той правеше битките до миналия сезон и сега вече прави във фермата. А, не прави ли в Игри на волята? Не, вече? В Игри на волята някой други прави. Ах, той за това да се отмъсти. Пишел при конкуренти. Нека него не му пука, най-вероятно. Не, няма да го коментираме него, но да, веднага се пролича. Битките беше сложило едно нещо, ето никой там не мога да го мине. Да. Ето това. Това е... Аз не мога да си представя. Наистина, мен ми е слаб захват и не мога да го издържа това нещо. Това го имаше миналата година в Игри на волята. Там имаше една страшна нинджа, той го мина. А той беше там... Да, той срещу него не можа да го мине, но той се сети да си качи краката горе на градата. И така да успее с краката горе. Е, така има шанс. Така има шанс. Но... А, така да. Те са различни, нали, предаванията. В Игри на воля трябва да си много по-добре физически подготвен. Не знам, вие сте много... Ние сме изключението. Ние сме изключението. Аз мисля, че това с колелото и подготвените не могат да го минат. Особено, ако трябва пет пъти да го минават. От това с краката, аз ако не се сета, никой няма да държа на ръце само. Другото, което подскача там, дето си... Да. Това също много трудно. Трудно е, обаче е по-постижимо, защото може да си починеш по някое време. Да, просто висиш, седиш. Той имаше и за краката такова да стъпиш на него. Колелото 2-3 пъти пробваш, тук ти се напълва и вече нямаш никакъв шанс. Да, ти само първият път, ако не го минеш, край. Много е трудно колелото. А те не съм сигурен дали могат да го направят с крака, защото той това да си дигнеш таковото, това също си е едно коремно, което... Да, ама дали е позволено? Защото те им казаха, тук отчастват краката, отчастват краката и аз си мислих, че просто... С краката се засиват по някакъв начин да се надигат. В смисъл да използват инерцията на тялото. Според мен щяха го позволят. А, как не са сетили, интересно. Щяха да го позволят, просто да го позволят. Не се сетиха. Я сега Те може би трябва да им подскажат да го направят, защото така като никой не го мине. Те директно им дадоха 5 минути. 5 по 7 минути. Никой не се сети. Аз съм чул, че Иван и той не се сети. Но може да не се сети. Може да не се оказали нарочно, просто е така да видят колко са сложни битките. Да. Другия въпрос, че те на този пост поставиха двама, които нямат нищо общо с сила. Да. И аз това също си знах. Да не беше си мислили, че това е много лесно ли, не знам. Че единия беше Сергей, който, че аз съм си записал визитки, защото имам проблем с техните имена. Е, тук, което може да прави. Игри на волята винаги взимат хора с странни имена. Това там е нещо като голям плюс на кастинга, да имаш си Мастак Гарков, Тучаров, Ледо. Аз не ви любо на вас като съвет някакъв, че хубави имената. Да ги преименуваме, като харесваме сега фермата имат. Не да ги преименувате, просто ако между двама интересни, Иван трябва да отпадне. Пред Туню. Само защото се казваш Иван. Пред Туню. Е, много ясно. Да, ама е, това има проблем. Значи имаме трима георгиевци във фермата и те сам Георги са, Георги Пън, не знам че какво, но всичките са Георги. Има Иван, Петър и са... Еми това е българско предаване, трябва да е. Българско, ама... Да, говорим, че в допълнение на всичко решиха процентите да сложат и някакви имена, елбетица и канатица, или какво беше там. Да, това са шарки. Не мога да запомня. Някакви шевици, не знам какво това. Това са видове български шевици, значи идеята е яко нещо да е българско предаване. Да. Използвате нещо, ама какво това, кой ще го запомня, човек? Е, виж, че си го запомнили. Не, второто канатица, не съм сигурен дали е така. Така е? Така ли беше? Да. Аз съм сигурен, че всички викат червени и зелени. Е, да. Някой да вика обетица, канатица. Е, обетица ми беше по-лесна, защото е дума близка до нещо друго. И затова ми беше лесна е обетица. Но канатица не можах по никакъв начин. А ние всъщност видяхме малката арена. Или аз не съм доизгледал. Голямата арена излезе ли? Не, мисля, че е в понеделник, когато отпада някой. Да, добре. А, още не сме виждали голямата арена. Да, малката арена. Те сега са и променили правилата на изгонване. Ами ето, да почнем от това. Новата структура на фермата. Вас харесва ли? Интересно е. Яко, особено с този твист началото, дето изгониха един и го вкараха в подбора, дето има ядене, пиене, там спане всичко. Това беше много интересно също. До година ще го има ли вкъща на инфлуенсерите? Ще ти хареса. Ние понеделник ще ходим на фермата. Понеделник ще ходим да гостуваме. Ние преди началото на сезон се... Чухме там с Иван за някакви неща и той ни покани. И сега вчера онлайн ден му писах. И нали такова, ние може да използваме поканата и да даваме на фермата. Той припомни ми каква покана. Да се забравил. Нали малко от куртоазия го направил, но ще ходим утре и ще видим така, гордо зад кадър.
Те са много готини. Винаги ще отдават рано според мен. Изглеждат като някакви, дето не си крият такова как се прави. No, и винаги са ни разказвали някакви неща. Mm-hmm. Да, те изглеждат като пичове. Наистина и по телевизията изглеждаш много такива натурални и тия базици не са някакви сценарирани повечето. Mm-hmm. Просто си им идват се батали. Си... Много са готини. Мен те са ми любимите вълщите двамата. Вас не ви боря. А, добре. Ама вие водещи ли сте? Чакайте малко. Тази година не сте водещи. Вие бяхте миналата. Как бе, тази година? Тази година появя... телевизора водещи. Да, тази година използва тухото хендъл там. Използва и лампата телевизора. Синхрони от време на време. Имаме, да, появяваме се там да водим. И това е битка за оцеляване. Следващата стъпка е... Изобщо не се появяваме и телевизора да почне да говори. А, това също е интересно за третия водещ. Да. Ама чакай, ние отвърчихме за правилата. Правилата са интересни, защото заключват отборите от сега. Само аз не разбрах, ако станат твърде малко на твърде много, защото около от единия отбор постоянно отпадат, примерно станат 5 на 10, какво става? Не сигурно ще ги... Нещо ще импровизират според мен. Защото това е... Ще размешат, ще направят нещо, някой ще открадне някой, или някой ще загуби игра и ще отиде в другото племе, или да, нещо такова ще помисли, направят като вариант. Виж как им каза племена. Другото значи, те са, тук са отбори. Семейства. Фермата, тази година, семействата са племена. Фермата е упростено игри на волята. Както ви го гледам. Те имат резиденция, имат и нерека, имат обурли там, не знам как. Точно така. Събират не грошове, а пендари, но пак събират такива неща. Имат битки, отборни битки, които са по-колосални, с различни елементи и строи човека, който строеше битките на игри на волята. Са по-млади ме каста. А не ли игри на волята... Сървайвър. Да. Всеки е нещо. Да. Еми да. Така работи при реалите. Еми така всеки е. Взима от нещо. То... И фермата. Да, да, но според вас в момента фермата от Сървайвър ли купират? Оф, не знам. Сървайвър в момента, не знам, дали, не мога да кажа купират, обаче може би, ако ще взаимстват, биха взаимствали от Игри на волята, защото миналата година, според мен, разцепи с рейтинг. И по-миналото. Да, и... А, добре, аз не съм гледал миналата година фермата. Не знам ви дали сте я гледали. Не, миналата година беше още по-голяма. Само знам горе-долу какви бяха правилата там с All Stars. Да, просто бяха на отборите, дето ви са играли предишни сезони и новите. И гледахме първи епизод, дето отпада Яв. Да. Старите правила бяха, има фермер на седмицата, той взима двама ратаи, един от двамата ратаи отива на битка и той избира другия. Така да, и няма, сега няма ратаи. Да, и си разхвърляха петте игри, както си искат по точки, от 1 до 5. Сега са го променили, последният етап е много странен, даже не съм го виждал никъде. Само ми припомнете, кой номинира първите три жени. Другото племе ли ги другото племе. Кое е другото племе? Значи, една игра за, не знам как, не, за спасение. За привилегия. Не, за спасение, втората. Първата е за привилегия, това означава за ад или за рай. Спечелиха зелените, те си сейфнаха един човек, сложиха имунитет от техните, да не може да бъде номиниран. Да. А самите избраха... Червените избраха не. Три... Точно така. А точно така, червените избраха отбор, трима. Избра три жени от зелените да са номинирани. Какво, и после... Чакай, обърка го изцяло. Зелените печелят, номинират си една да им е читава, а и номинират трима от другата страна. Нали Петър бе останал и номинираше и после трите жени. И после от зелените казват кои ще играят срещу тримата. Червените да. Хора. Да, после, е червен. После трите червени момичета си избраха три зелени момичета. Просто защото казваме червени и зелени. Просто ако казваме обетица и запомнете, канатица. Запомнете обетица и канатица. Канатица. А това с пистолета какво беше? То беше за... То за беше пендар? Точно за... Не беше ли точно тази игра за номиниране? Не, това... Не, много малка не, игра това беше за пендар. За пендар, само за пендар това беше. За, пендар. За кой пистолет? Де сте някакви по някакви балони? Къде Петър се... Да, това беше за пари. Това беше за пари, те си разделиха там парите, защото те после стреляха и на следващата игра там. Стреляха с някаква пушка там по някакви такива. Това мисля, че беше за територия пак. Кой къде да живее. И тази елиминационна само да довърша, дето три момичета срещу другите три се изправят, който падне, чак тогава се стига до съвет, който е като Survivor, с гласуване само, но само от тях трите. Е, да, това е различно, което не съм го виждал. В един от Survivor-ите на Ванджи Ферович много се доближаваше. Там слагаше огърлица на четирима. Да, това е в моя го имаше. Старите Survivor-и се слагаха такива неща. Ти сигурен ли ще обаче гласуват само трите жени, а не гласуват цялото племе? Цялото племе гласува за тези само три жени. Тях, да. Добре. Точно така си мисля, че. Даже мисля, че и те ще имат право на глас. Така би трябвало. Би трябвало да ще е тъпо понят. Те са сгубили Survivor и Игри на волята. Да, и някакви ферми неща. На мен ми харесва. Тая седмица първата, дето я гледах, много ми харесва. Аз не вникнах в битовите работи и така гордо прескочих само
битките. Така че не знам как се държат. Той има една ограда по средата. Uh-huh. А комуникират ли да. Си? Да. Много яко са го направили. Да. Това е яко. Комуникират си. Ами за сега битовото е по-назаден план. По-скоро стратегически играт. Още от старта. Почват да се чудат какви коалиции да правят и как да се... Не, не всички. Няколко човека са там. Още фермата е много популистко. Те ги е страх да... Да, защото до сега фермата там победителят си избира главно с SMS-и. И те ги е страх да кажат, аз тук върта системи, аз тук сме алианс, тук сме колите, защото накрая хората, ти си нещастник, ти не си тук за българщината, няма да почеш. А то май им забранено всъщност. Беше до едно време го позволиха. Позволих, миналата година позволиха ли го? Миналата го имаше, да. Да, защото по-миналата, когато го гледах целия сезон, бяха драскали там нещо на някаква пръст, някой беше написал две имена и беше посочил едното, за да гласуват другия за него. Го бяха хванали, бяха наказали всичките. Но сега може, така ли? Сега, този сезон още не са казали, ама ще е доста глупо, ако не можеш. Според, защото това, което те са направили като начин на изгаряне, цялата идея е да се въртат тия неща. И ние направихме сега втори сезон да може да си правиш коалиция и открито да казваш за кого ще гласуваш и да надъхваш някой да гласуваме за това. И това май хората не са го разбрали, защото ни казват, ми ето я не можеше, ама сега може. Променете си правилата. Да, просто не сме го обявили такова цялостно. Ние, даже на участниците не го обявихме, защото. Ако се сети някой сам да си го прави, като са ни питали, казваме, може, но то не е изцяло да може, дай да гласуваме за Неделчо. Малко по-завуалирано. То се разбира. То го пише ако бех вътре, директно ще го кажа. Делате тук Ева, Ива, Ивка. Не да гласуваме за Неделчо. Да. Защото той е хитър. Защото не го харесва. Сега прави Дидо. Да, защото ще ми пречи да спечеля. Сега там хората си отиват за победа. Иначе интересно ще е сега според мен. Този формат, той... Аз не съм виждал никога такова точно нещо. Ти кажа, че го имал в някакви сървайвери. Самата част с гласуването е от сървайвер. Да, обаче ще е интересно, защото те с тия шампионите, нали, си избират шампиони, които да се бият. И това е интересно, кой ще избереш да се бие. Дали по-силните да се бият или по-слабите, защото да напуснат. Да. А знаете какво заподозрях като проблем в тази цялата новата им концепция? Даже това ти го казах, сега ще кажеш дали и ти е съгласен и вие. Сега, само да се върнем на трите жени от Елбет са зелените, които Петър им каза, Петър е, ние ще говорим явно много за него, нали не му бъркам името? Не, Петър е. Петър им каза, тисна то пост, те нямат право да говорят и той накрая каза, спокойно, аз ще поема цялата отговорност. Нали така каза? Да. И заподозрях, че той не може никога да поеме отговорността. Ако винаги другото племе те номинира тебе, а твоите мод те мразят колкото си искат. Обаче винаги те номинират другото племе, за да отидеш на елиминация. Да. Ако ти изглеждаш много здрав и притеснителен на битки, те никога няма те номинират, защото ти после ще номинираш някой от тях да се бие срещу него. Съответно, Петър, как можеш да поеме отговорност, ако наистина сега се издънат на битката понеделник и се окаже, че падне зелена жена, той после как ще каже, сега искам аз да поема отговорността. И ще кажеш, че той може да прави каквото иска, да слага който иска. И никога да не бъде номиниран. Ако другото племе не поиска никога да го номинира. Собственото племе няма думата. Но това е интересно, защото може да се покаже истинските характери на хората, защото те им са малко такива, нали, и седат си да се обознават с хората в началото, а не си показват, че искат наистина да печелят. Защото много хора са отишли за парите, който не го казва, не го мисли. В смисъл, лъжи, че не го мисли. Той има и съпътстващи за играта. Много хора съм сигурен, че също отидат да станат по-популярни. Но... Не, това вече във фирмата май не ходят за това. Някои отиват да си изпитват уменията и волята докъде да стигат. Да тестват себе си. Добре, може да си изпита уменията до финала и като вземе 100 000 да каже, не, аз изпитах уменията, не ги искам. Те 100 000 и си ги вземете. Или 150 000. Добре, но какво става, ако някой, ако цялото племе намрази Петър? Нищо не може стане. Това е интересно. Става контент за телевизия. Да. Да. Това е много интересно. Това е така измислено. А това е яко, защото проблем. Ако той е много дразнител, аз ако съм в другото племе, няма го номинирам. Стой вътре, дразни си ги, те са ми противници екстра. А те на оградата могат си споделят, каквото си искат. Там могат си казват всичко. Аха, а може ли да направят някаква коалиция? Мисъл, аз от червен отбор, ти от зелен отбор, да си кажем, аре да ги дразни. 100% отделят се малко по... И това според мен ще го направят. Да, между другото, да. Сега гледам, че малко са натиснали към това да има любовни истории. И е съвсем възможно да има някаква любовна история между двете. По-младички, по-самички. Ромео и Жилет ще има 100%. Вече загатват две любовни истории. Ама това как мога се натисне? Как мога се натисне? Еми като видят, че някой Ако никой не се кефи на другия. Ма това го гледаш още по кастинга.
Да. Това те вече, първо те имаш има някакви психолозите, които той какво? Знае ти какви жени харесваш, знае тя какви мъже харесваш. После тия вие на този кастинг сте заедно, вие имате игри, вие си интерактвате. Това се гледа от тия хора. Тия хора виждат, тия двамата имат потенциал да са такова. И в следващия момент мъже каза някаква мумщина и жената каза, е, бах ни гея. Понякога става така, ама понякога почва вътре да се натиска. А, моля, пцеваме. Вие не успяхте ли? Гош не изпляска ли някоя мацка вътре? Изпляска. Изпляска ли? Не можем да го покажем, защото е... Какво да покажем? Да, изпляскаха се там, Санджива. С кой? Санджива мисля, че се изпляскаха. Що? А виж как му падна микрофона. Тя чая, че ми падна. Не, тя не толкова не ги харесва, че ти падна като че. Не, тя не беше ли от другия бряг, бе? Да, обаче се каза, че... Тя е на двата бряга. Той зато или толкова сбясна подкрепена сторията? Еми... Знам, там историята е много. Те са скарани, пък дали се оправят, пък не знам. Ще видим. И на нас не е интересно. Не знам, що сме се скарали. Вие сте сирджи обаче. Пукъките, зареждате ли ги? А вие не сте ли, бе? Аз съм голям. А вие не сте ли? Вие сте професионални сирджи, скарвате пари от това. Не казвай, нали. Ама има пукънки, нали, като пускате епизода. Има много ясно. Седим и ядем пукънки и чипс. Иначе... Павките могат да, нали, като в едното семейство там започнат да се залюбват, да използваме такива български думи. Като се залюбят младите. Да, и могат пък да ги разделят. Това виж, че... Но не, до края на сезона няма да... Сега за фермата или за къщна инфлюенсър? За фермата. Те казват, че до края на сезона, обаче скоро не пак могат да правят някаква схема да ги разделят, ако са някакви изведнъж станат прекалено близки. Да. И да ги изправят един срещу друг по някакъв начин. Да, може би. Мислите, нали вече един го изфърлиха в другото племе. Да, още да. На първата такова. А сега как ще бъде финала? Защото минате, не знам, минате години не съм гледал, но минате години са гласуване от предишни сезони, пък SMS, пък гласуване от този сезон. Всеки път е различно, май. А сега не се знае как ще казвам. 2-3 финала и май само един беше с Хепи Ван, че беше с гласуване. Предните май нямаше гласуване. Не, имаше винаги. Винаги гласуването носеше адски много точки. Да. Това още от самото начало, когато аз съм гледал сигурно една или първа. Значи аз не го помня правилно. А те правят, те бати битките накрая и накрая вземеш 3 точки от тези битки. Да, и 20 от публика. А сега пендарите, защото няколко пъти натрафват. Тези, които имат повече пендари, ще имат много по-голям шанс да спечелят. Тук ми струва пък, че от един за друг крадат малко. Някак се едно имат бюджети. Mm-hmm. Така го разбирам аз ама за сега. Те не ги ползват тия бюджети. Не се знае накрая за какво ще ползват. Защото в един за друг ти си трупаш наградата, които пари ще вземеш накрая. Тук не ти зависи наградата от пендарите. А някакво предимство ще имаш. Ама те не казват още какво. Може да е някакво предимство. Ще ви струва това предимство 10 пендара, примерно. Искате ли го? Да, добре. Според мен нещо подобно ще, който има повече, може да купи повече предимства. Mm-hmm. Нещо от този сорт ще го замислили Иван и Андрей. Аз много не виждам значение дали имаш предимство или не. Дори да победиш, ти номинираш трима от среща, те номинират после тебе. Те, че, не, за финала виждам... говорим, за финала. Да, еми за финала не знам какво се измисли. Ние не знаем какви са правилата, да. Може да се сменят по някое време, може на фаза 2 или нещо от този сорт. Не знам също дали може да се сменят, защото те май вече приключват снимки, честно казано. Те кога са започнали? Ми, края на август май. Ема ние не знаем какво... Те може да се промени. Да, те може да се решили на месец и половина. Сега почваме втора фаза. Да. Ще сте 4 племена, или ще едно племе. Е, там, какво? Те също племена ли са, какво се чакат? Семейства. Семейство ли са да изявам? Аз семейство казах така. Май си отбори просто. Да, да, отбори, да, са, да е един отбор. Отбори ги наричат, да. А, да, ето още предишните години те нямаха екипи, доколкото помня. Нямаха да. Ето това също е да, зелените, от игри на волята, такова, което е много важно. Това много помага на зрителя да се асоциира да, с въпросните. Това ще кажа, то може би е някаква... Това е някаква техен пропуск, защото то няма значение дали е ферма или е игри на воля или сървайвър, всички трябва да се екипи, за да се различава, да има някаква идентичност. Да, и зрителя се припознава и почва да го гледа като спорт и вика, аз съм хард фен на Елбетица. Те даже могат да го надградят и да ги правят като такива български, с български елементи, като носи. Не, да, то като той ще има тениската. Да, за момента е малко претупано. Та сега Бейсик, е тениска за штампа. За штампа, да, иначе да, може да, да наистина такова готино. А добре, явам поправете ако греша. Сега се замислям, че май няма никакво значение от тая игра за номинация. Има ли значение кой ще победи на тая игра за номинация? Като после номинираш три мацки от среща и те веднага ти го връщат, можеш... като номинират трима от тебе. Е, имаш имунитет за един от твоите. Само това печелиш. Имунитета за един от твоите. Понякога може да е важно, те си имунизираха най-слабата жена, ето най-вероятно ще же е дупка в това. Тоест, нали в игри на волята имам предвид, като се изправят двамата, един отбор като печели, той не отива на номинация. А тук печелящия също отива на номинация. Да, ама когато си загубил,
на теб ти казват кой да пратиш на битка, а когато си спечелил, ти избираш кой да ти е на битка, нали така? Аз така го разбирам. Тоест аз ако спечеля, казвам от вашия отбор ще вземат тримата най-слаби, а от нашия отбор ще вземат тримата най-силни. И 100% ще ми бием. Ама това ти е не казваш за от вашия. Казваш на нас сам. После нашите мацки избират твоите. О, Боже. Много странно. Това ти казвам, че те си го подават. Аз пък го разбрах точно обратното. Не, така го направиха, така беше. Първо... Тези избраха тия червените, они им върнаха. Точно така. После едната мацка от червените стана и номинира три жени. Да. Интересно. Да, само пендарите. Така че... И имунитет, защото си спасяваш един от твоите. Да, имунитет на една. Тук при тия номинации беше много смешно, аз съм си го записал. Всичките си благодаряха, бяха много доволни, първо, че са първи номинирай. Да. Ей, камале. И при нас да не разбираме, няма проблем. Ние живеем и сърдечни хора. Това ще колко дни бяха мазни. Колко дни издържаха. Само първата седмица бяха. Не, само първата номинация бяха. Те после се обърнаха срещу вас, нали? Втория сезон. Имаше един период, който се обърнаха срещу нас. Но след това разбраха, че не ние сме проблема, вътре в тях е проблема и след това се нацелиха. Тя май, не знам дали Анджело го отнесе, честно казвам това нещо, че тя може би с една постъпка там, с една караница дръпна повече гласове и така малко насочи вниманието към нея и тя напусна съответно. Дайте да обсъдим визитките и то по-скоро начина на заснемане. Направи ли ви нещо впечатление там? Да. Текст, който са си го написали предварително и то носи личи. Не знам, четат го на AutoCue ли. Брутално е, не съм виждал подобни визитки. Да. Странно е, да. Най-слабите. Даже аз ги гледах от начало и тя една от първите почва и към тара цитира сигурно някакъв поет или нещо такова. И после гледам всичките с така викам. Боже. Там, които са актьорите, актрисите, малко по-нали. При тях беше по-добре, да. Точно на Петър. На Петър му се получи, не мога да отправя. Петър имаше една друга там си кара. Тия дето са тренирали нещо такова, горе-долу изглежда това. Всичките останали са, аз съм Лилия. Симето на водна лилия. Ама защо? Аз не разбрах причината. Защото те ги карат според мен. Да, бе, да. Това е име чувството за добра визитка. Да изглежда добра. Може би няма доверие на участниците, че сами, ако почнат да говорят, не могат да спретнат нищо интересно. Аз не знам дали е възможно пък те самите да си го написали това. Как ще са го написали те? Ти би ли написал изречение жена ми изневери с мъжа на сестра ми? Това е една от визитките, не знам дали си го чули. Аз нямам сестра. Това е вярно. Той за да влезе на кастинга го е казал. Но после Ники Николов го е фанал за ухото, показал му е изречението, му казал, това го казваш в визитката, иначе няма влезеш. Ема, те пак го правят в Игри на волята, това не е до хубав пример. Да, а мен тия, дето рецитират ме дразни с някакви такива български думи, по-поетично. За изневери... Е, защото там не пробват да влезат с това в играта. Но това с поетичността, ужасно е. Аз си искали точно такова някакво. Такава поетичност да вкарат, че да е... Да е българско. Да е българско, да е... Не знам какво са искали, това го прави много фейк за мен. Аз мисля, че... Това са най-слабите визитки, излучвани в българския ефир. Аз мисля, че може да е бюджетна гледна точка, защото ако сравняваме, да кажем, при нас е, ние седим с човека и правиме 40 минути на разговор и от него, ай, 30 минути, не взимаме, правим 3 минути монтаж. И задаваме ние същи въпроси. Абсолютно. Да. А ако човекът си е подготвил текста, за 3 минути си му направя синхрон и продължаваш нататък. Тоест, ние може да снимаме 4 визитки на ден заедно с покритията, те могат да снимат 10, без никакъв проблем. Може и от такава гледна точка да е. Ама те имат бюджет, човек... 6 цифрен, 7 цифрен е при тях бюджета. Имат някои екипа, ама... де се занимават с визитките. Ама що да не спестят? Да има извинения това. Е, така е, така е. Ония ден ги видях, че им вкарват думи на синхрони. Имаше един маначалга певица вътре, един сега се кара с нея нещо, как се казва, той се кара Иван, мисля, че се кара с нея. Как да се казва? Разбира се, Иван или Иван или Георги. Аз съм много зле. Иван нещо се кара с нея, нареже, по едно време сменя гласа и вика, аз отначало мислех, че не е кифа, но тя се оказа, че е кифа и то не тези кифли, които чистят обора. Добре, а това няма ли знам коя редакторка ти го е да, казала. Да, фигрина волята го имам. Не е така фигрина. Там е, ако можеш да се изразяваш, ако мога да дрънкаш както ние можем, нищо няма ти кажеш. Обаче, ако с някой, който му е трудно да се изрази такова, тя ще ти го оформи. Мисля, ти ще искаш да кажеш... Със сигурност има много по-голяма свобода, да. Да, ще искаш да кажеш той и то не ме кефи, но не мога да намериш думата. Нали, ако сте набедили за шут, ще покажат как не мога да намериш думата. Да. Това го правят сега и в момента. Обаче, иначе тя ще го кажеш, ще го оформи, този и този не се справиха по един къв си начин и ти ще го кажеш по този начин, но е това, което ти искаш да кажеш. Игра на волята на мен фейк разговорите ми, когато си личи, че все едно, нали, говорили са го и са казали, айде сега елате да го снимаме пак. И кажете си го по същия начин. И имаше го там като, как се казваше, Ради ли беше рекордьора, дето си переше дрехите. Да. И
Пени му вика, отиди да помогнеш. Няма, аз сега си пера дрехите, после ще отида. И си продължава. Той този Ради е някакъв робот, той постоянно рецитира. Ама личи си, че... Според мен се притеснява от камерата, специално той, другите са по-адекватни. Точно така случва. Точно както какво. Те изпуснат нещо на снима, защото те обикновено има екипа, но толкова взет някакъв друга и тя го чуе на микрофоните, ще ви кажат такова е те. Изиграете го пак. Да, изиграе. Има го и друго, те правят, те му викат реалити. В смисъл, знаят, че аз и той сме партия, знаят, че утре или до вечер ще има съвет. Викат ни двамата, заставите рото, говорете си за съвет. Това също се прави. Аз мога да кажа за моята визитка, много добре помня, тя беше под формата на синхрони. Те просто ми задават въпроси и аз говоря. И оттам избраха всичко. Тоест не са ми казали нищо. Да. Освен някакви от сорта на всички за мен са врагове, което съм го казвал на кастингите. Те после просто казали, искаме и тая реплика да има. Да. Нищо общо с тези роботи, дето ги гледах сега във фермата. Моето мнение е, че са искали да ни изглеждат обикновени и притеснени. Затова уж са им помогнали с визитките да е по-кинаджийско, а то се оказва обратното. Да, да. Защото те не могат да го изиграят. Даже забелязахте ли актьорите? Един от актьорите го изигра много, даже точно то Петър беше. Петър го направи добре. Да, го изигра като се едно от София ден и нощ. В смисъл, добро като за... Нормален човек, слабо като за актьор. Това е моето мнение. Да, с хъс, е с екзалтираност. Да, да. Влизам. Да, големите да, да, точно е така. Българските. Звучеше ми като много фалшив театър, така, което го прави, че той го изигра най-добре. Да, другите да, да, рецитираха като роботи. Тук е странно, защото Иван и Андреите даже го казаха, че те сега се гордеят, че искат да вземат обикновени хора. Те даже стреляха по Survivor и по Игри на волята, каза, ние имаме в нашата телевизия, нали, има други предания, даже при конкуренцията, които тези имат шампиони, такива играят битки, такива. Ние искаме да вземем нормални хора, да покажем те как се справят с всичките тези условия, препятствия и после на визитките нарочно ги правят да не са нормални. Да са ненормални. Е, те пак са нормални, просто не са естествени. Просто читат. Да. Ама те после като разговорят се вижда, кое има едно момиче там, Иванка, мисля, че беше, ето тя си каза, нали съм селянка, тук ама съм Иван, си лицето, да. Честно ви казвам. Да, тя е забавна и такова, и тя си говори нормално в таковато. Аз не... Оставете ги да са такива. Те, аз това не, е якото. Не мога ги разбера, Иван и Андрей, как на такива дребни неща не обръщат внимание, като обикновени имена или трудни имена, мен ми е странно. На мен пък това ми е, аз не бих избрал човека. А, сега ти си много готин, обаче се казваш Георги, брат. Не, имаме вече двама Георги. Не, не. Вие ли точно? Всеки път избирате хора по някакви стереотипи, от, даже от предния ви сезон. Да, обаче, не имена. Не имената. Анджела, Гош, кумбата. Тия, е, колко Гош втори, е Георги. Колко Гош втори, е ама колко втори такива има. Ама Гош е Гош, не е Георги. Е, да. А у нея са Георги, са Георги, пък Георги. Да. Има разлика. Перси, да, той Перси. Перси, Котарачето. Ама не сме ги избрали, защото... За малко да направите грешката да имате две персита. Пресли. Нямаше ли... Преси. Перси, преси, щеш да бъде каша. Ами можеше и две Котарачета. Три. Да, верно, второто Котарачето. Кое беше трето, бе? Е, не, имаше... Бе, верно и вие ги правите те грешки. Което е инфлуенсър, ма не сме я замислили. Верно, не сте замислили за тези неща. Ще можеш да има две преста и две котарачета. Не. Да. И какво като има? Първия ден е, има две котата и две... Да, втория ще остане само. Вече, да. Елат ще е с гола. Да. Ние ще вкараме до година неинфлуенсъри в предаването. Що? Пуснахме. Не сме го пуснали, даже не сме го казали. Това кога ще излиза? Това днеска. А, добре, значи тук ще излезе. Еми, защото така решихме. Не знам, да не са сам... Да вкараме и ние обикновени хора. Е, ама цена каста ли името на... част? Не, част. Шоуто? Интересно. Съпоставям да видим, защото за нас, нали, инфлуенсърите не са нещо по-различно и да се покаже, че това е така по-скоро. Ние правим инфлуенсъри, не взимаме инфлуенсъри. А, така! Измислили сте го вече! Това че е слогана. Къде ще инфлуенсърите? Ние произвеждаме. Те са правят и видяли всеки, който участва там, колко дръпва с фолуари. Видях, да. Тяхното единствено ете на... Как да ги покрим и тях лятото е. Еми да, ама аз пътува. Съм в Япония и в къде ли не. Да, извинение, айде. Еми сега до година, ако се смените, когато излучвате, може да измислиш. Няма да се смените. Реално и от всички такива реалити предавания излизат хора, които ето от Ергена... От Ергена и от Ергена не са от много, от Survivor не излиза никой. От фермата не излиза, от един с друг не излиза. Е, Ваня не излезе от Survivor. Е, то тогава беше друго. Ваня през 2014-та, тогава нямало нищо друго. Да. Е, кой сега от последните два Survivor-а никой не може да направи 5000
какви са в Инстаграм? Фолърс. Е, те си имаха, благо Джизеса. Е, той си имаше, да. Той горкият, не знаеш къде е участва. Те имат, ама нормалните хора нямат. Идеята е, че три предавания са. Ергена, Игри на волята, Къща инфуенсър. Yes. Само от тях трите се правят фолъри. Жарка, опасен си, направим четка. Ми, вярно е, ще иска нещо за година. Да. До година ще съм в Северна Корея. Обсъдихме ли? Обсъдихме ли фермата? Минаваме на Къщата на инфуенсър. Не сме още. Още не сме обсъдили геймплея. Самия каст, че каста е много по-млад. За разлика от предните такива. И имат много повече мацки. За разлика от предните им да. Левчета. Ето сега 12 на 10 ли са или 11 на 9 нещо? Много по-млад ли е наистина? 11 на 9. Те дори самите Иван и Андрей си го казаха, че има едно средно 6-7 години надолу. Що? Защото преди взимаха по-селски хора, които са по-възрастни. Това също е, това също е за състезания с Игри на волята. Искат по-млади участници. Е, да. Виждат, че когато са по-възрастни участниците, може би аудиторията е по-възрастна. Аудиторията ни възрастна не ползва Инстаграм. Те се борят с тези неща. По-възрастните не могат да направят това с колелата. Те и младите не могат. Да. Абе, събират мацки. Това значи това е Star Survivor 3. Колкото повече мацки имаш, толкова повече хора гледат. По-младите продават повече. Това е. Да, но тук не могат да се разхождат по бански. Да, знае ли човек. В предните ферми ги изтипосваха там да се пъкат по бански. Да. Има чезон, гаранция, ти казвам, че има Мис България, балерина и да. Там актриси, ще ги видиш по бански. Просто е по, като е до морето, е по предразположено там. Тича бански. Ай, те са сложили фермата там. По-голяма рамка. Нали всичко да е селско, народно, с много голям морал и така нататък. Те и там са сложили голяма рамка. Да, ама те ама младите могат да изчупат да... бързо. Те преди са чупили. Аз помня, имаше един там, дето ги вършеше всичките вече на преопорно във фермата. Това не го знам. Това е Краси, нашия приятел Краси. Краси порно фермата. Не го знам. Направо беше нашия приятел вика. Изчупил там някакъв хамбар, така няма да ти обяснявам. Направо. Ето не е ли забранено? И поне, що е забранено, това са нормални български качества. Това търси има фермата, не бих който мога да бъде дете. Секс ферма. Секс ферма. А, за Краси ли говориш? Чакай, тя излезе. Тя излезе и си направи майтап с него. Тя излезе и му пусна писмо вътре, че е бременна. Това беше брутално. И той щастлив. Тя е бременна. И о, после не е вкарват за малко, тя му казва майтап си прави. Не го помня това. Аз също съм го гледал, аз само история. Ти само го чуваш като история? От екипа история, какво да. Е причинил той с тези си неща на декора там и на таковата. За това ли му го върнаха? Защото според мен продукцията тогава накара, я накара нея да излъжи. Е, сигурно, може, да. Той е направил огромен маратон, там да. И почупил сумните неща. Абе, не сме говорили за третата водеща. А, за Гери и Гери. Ето Гуча. Нещо ново, водеща жена. Пак не е ново, пак водеща на някой друг е шоу. Водеща. Да са мъж и жена, не са два мъже. А, затова ли я сложих спореш? Тя малко балансира. Защото Иван и Андрей са едни такива експресивни, едни такива лигави. Затова ги обвиняват най-често опосумите от едно време от Music Idol още. То, това е ме якото. Това е ме якото, да. Че винаги имат някаква енергия. Не са така, да, битката, добре, тя води, но дали ще отпадне, не знам. Е, да, Гери по е малко така. Тя, защото тя е спортни новини води, да. Това мисля, че модел е била. И по този начин е свикнала да си говори да такова. Мисля, че балансира другия. До сега мисля, че само с Иван е била, но предполагам следващия път, че е с Андрей. Мисля, че това е идеята. Аз мисля, че захождат към сезон, в който те изобщо не са водещи. Може би до година да вкарат още един и накрая те просто да си станат продуцентите. Защото може би 10 години писна. Може да им писва, да. Кажу аз на втората ви писна. Да, на първата ни писна. Аз тук се съмнявам. Дали? Да, според мен те няма да си оставят воденето. Кефът да, са водещи. Те се кефат, ама не се ли умарят? Цял живот. Ми не се умарят, може би, да, да знам. За мен е само с една цел са вкарали водещата, за да могат да разнообразят. Те разнообразяват в момента от всякъде. Явно, да. Когато рейтингите там са ниски, нещата са страшни. Трябва да има кардинални промени. Е, нормално. Да. В принцип, като са ниски рейтинги, се прави All Stars. Те го направиха миналата година и пак става ниско, така че трябва да се смени всичко останало. Да. А според теб, ще имат ли успех с този формат? Тази година ли? Да. Ми би трябвало. Би трябвало да имат. Вие как мислите? Аз би го гледал само, защото е различно от миналите години. Искам да сравна. Пак не знам дали ще мога да изпадна в детайли с всичките целите епизоди. Постоянно да ги гледам от до. Но само заради механиката ще ми е интересно, ако мога да краднем нещо. Да, аз мисля, че е успешно, защото... Не да знам.
не обичам да ги съпоставям игри на волята и фермата. Обаче това дете, нали, вие намеквате, са преки конкуренти. Да, те са преки конкуренти, по едно и също време се излъчат. Обаче за мен си коренно различни предавания. Да, реалити с отбори, които ходят на битка, обаче според мен участници, които са във фермата, не бих се справили в игри на волята и обратното. За обратното тази година не съм сигурен. За предните със сигурност. Да, може би. За предните да, със сигурност тази година, за сега както е тръгнал, не да знам. Не знам колко ще тият неща, защото те имат някакви задачи във ферма. Там построи магаре, саксия, да, там направи сирене. Вижте, това не знам дали ще го направят от игри на волята. Най-вероятно не. Ема то някой ще ги напътва. Няма ли? Да, някой ще ги напътва и те ще оправят на игрите и така, че ще се прогресират напред. Няма ги номинират, че ще са силни. Според мен има голям потенциал за успех, защото те сега са направили упростен вариант на Игри на волята. Игри на волята тази година е по-сложна от всякога, с нов остров 32, там различни цветове, там ще се превъртат роднински връзки и като цяло е един вид по-трудно за следене. Да. А зрителя, той не обича много сложни неща. Да, иска да има просто. Да, имаше един сървайвър, който започва много сложно. Първа серия имаше рекорд по рейтинг, втора серия имаше рекорд по нисък рейтинг. Защото първа беше толкова сложна, че никой не си направи труда да пусне втора. Оле, майко. Да, ако сега Игри на волята се стори на много хора прекалено сложно и смени на BTV, види, че там имаш простите Игри на волята, може да си остане да се закачи там. Въпреки всичко, едното го дават 6 дена в седмицата, другото 4. Така да, че за мен пак фермата ще се мъчи много. Но пък 6 дена не е ли прекалено много? Ми, не. Тя освен това фермата в нейния пик също беше 6 дена в седмицата. Събота бяха дуелите. И с Громоляс. А сега? Тя с Громоляс. Евентуално. Много дълго време. Сега се от понеделник до четвъртък ли? Да. Да, е фермата. И това за мен винаги е губещо. Друго си е цяла седмица. 3 дена са достатъчни да малко да си кажеш. Сета. Зрителя като си хареса едно предаване и го дават по-често и това. Но по-яко е да знаеш, че на следващия ден продължава историята, освен отколкото да чакаш 3 дена или при Survivor беше 5 дена чакаш. Мамка му. Ами да. Вие може, не, вие не, в YouTube не, ще... Не, по принцип ние бихме искали всеки ден да можем да качваме и никой не може да ни спре, освен самите ние, че не може да се оправим. Няма да качваш. Постпродукцията. Вие двамата ми бяхте ли завършили монтаж нещо? Аз съм завършил монтаж. Аз съм актьорство. Да. Ама... Да, сега имаме двойно повече хора от миналата година. От 2 на 4 има. От 2 на 4 има двойно повече хора. Еми двойно е. До година, ако можем двойно. От година с 8. Да, да. Ще да ще стане. 8 няма, трябва да сменим офиса вече. Дай, трябва да купуваме компютър. Оле, оле. Еми, значи трябва да е по-успешен. Или пък да правим двойна смяна. Ще оберете малко от наградата или там от хонорарите. Нощна смяна и дневна смяна. Да идват до 6 дните, другите да захващат. И... Да, да, мечтата на всеки млад човек да бачка да нощем. Ще режете от хонорарите. Я кажи, те имат ли хонорари? Кой? Участ? Алекс Гърдева. Има, мога да ти кажа, че има един, който има хонорари, но не мога да ти кажа кой. Хонорар. Хонорар. Само един? Да, мият къде всички бях с хонорари. И я учих. Не е тя. Не мога да кажа дали е тя или не. Да. Уче. Уче, тя най-вероятно. Да, уче. Да, уче. Да, уче. Да, най-вероятно е уче. Да, Алекса, тя си е инфлуенсър и тя като е вътре губи пари технически, така че... Това не мога да разбера. Повечето хора, обаче те могат и да работят да вътре. А защо губят пари? Значи на вас това ви е идеята. Що не мога да правят кампания? Ми, защото си затворен, ще има на къща. Ма ти имаш телефон? Ти имаш телефон. Ама аз примерно не мога правя. Защото мен ми трябва да пътувам, да показвам някакви пътуващи си неща и сега да, сега ще кажа, ти, пътувам до тавана съм. Хора, знаете ли, каква идея ще ви дам? Ими един месец почивка. Повечето инфлуенсъри на линия са... Чакай малко, стига вече. Повечето инфлуенсъри на линия тази година всичките не сте им дали хонорари. Без някой там. До година ще ми го направят така. Тези деца не са никакви инфлуенсъри да им платите. А на инфлуенсърит да ни им плаща. И първата мисия още вътре да им кажете да колко са му хонорарите. Си голям съдис, значи. Ечко! Голям съдис. Те ще се обърнат срещу нас. Пацата от Big Brother, ако го вкарате, даже може той ви даде пари да влезе. Поне така беше на времето. Това е третия ранг. Да ни дава пари това да влезе. Да, да, да. Значи, такива дето ние ще ни даваме. По 1000 лева на тези неизвестните. Последния Survivor се беше получил нещо такова. Няма казвам имена или каквото, но там имаше отбор на известни и на неизвестни. Да. Като известните се договаряха за хонорар, неизвестните бяха съсетнати от продукцията и един от известните се беше договорил за по-малко от на неизвестните. Без да знае, нали, техния фокус. Кой? Не, няма го излагам или да излагам. Няма да го излагаш. Той не участваше. А, добре, окей.
Забрал съм, значи. А, но да, получава се понякога. Интересно. Така че може да го ползвате. Добре. Ще е забавно. Добре. Даже може да го вкарате да ги избазикате. Да го вкарате и в излъчването. Е, са тия се договориха за да, и коментарите. 300 банана. Няма ви кажа колко е един банан. То може но този се договори за 200 банана. А, хора, що изглеждат да толкова спокарат. Срамежливи предсните ми като за продуцентите. Много ми е жега, бе, човек. Да, жега, жега се. Такива сме. Жега се. Такива сте, да. Не сте ли вече така цинични и бездушни? Какво ще става с тия вашите не, герои? Не, сме добри хора. Добри не са продуценти от толкова дълго. Фаща ли ви жал, като да. Мъчите? Понякога. Понякога казваме, бе, я да си гледайте работата, се оправят там да ядат филеи. Друг да. Път, е, човек, да, измисля някаква мисия. Да, сега така... примерно ми е жал за Дидо, защото ми е приятел и те го сцепват заради това, дето е направил коалиция. В. Да, вие нямате право да помагате. Да, няма право и ние му казахме още самото начало, че на него и на Перси бяха двамата, които са ни по-близки, че ние в предаването изобщо няма да ги третираме като някакви приятели, може да имаме някаква такава приказка, но... Даже не искахме да ги вкараме само заради да, това, да, защото... Да, не искахме да ги вкараме, но се пречупихме. Според вас на Иван и Андрей гадно ли има за тия вътре? Не. Не, не, изобщо. Не. Според мен много им се забавляват. Особено някой като се усерява нещо. Той е сега тази чага певицата, не мога мине по една траба. Сигурно съм, че се умрели да се смеят. Обаче на визитките и тя стои, и тя 100% да, от себе си вече е морална победителка, гаранция да. Е, ми тя като я номинираха, беше победителка, защото се подценили. Те всичките обичат да ги подценят. Той е различно, защото примерно, давам пример с първия сезон. Това са единствените хора, които са решили да ни помогнат под някаква форма и да се включат в това нещо. Uh-huh. И до една страна всичките са ни малко по-близки, uh-huh. ако се случи нещо с тях и би ни било такова по-гадно. Сега постепенно започваме да ни пука, но все пак участват в нашето предаване и правим нали, предаване с тях. Ако ги няма тях, няма да се случи предаването. И има някакво уважение, обаче, което е за сметка на играта. Като си има игра и е буклук в играта, нека си е буклук. Обаче, ако нещо, нали, как го кажа, ако го нападнем под някаква форма да не ни пука и да го правят то, аре, махай се от тук. Абе, все едно детето ти е на 18 години и леко да го пуснеш така, обаче все пак си го обичаш. Не знам дали го обясни. Добри сте, просто сте добри. Видите в игри на волята какво е третирането на участниците. Какво е? Вие сте крави. Тук не мога пикаш, тук трябва да ходиш. Горе, едно такова. Нас ни е интересно, като отидем в други ден там в фермата, да видим... Аз и технически ми е интересно да видя как правят някакви неща, въпреки че едва ли ще кажат, знаете ли какъв софтуер ползваме или еди какво си, защото да. Няма може би някой да ни развежда конкретно. Относно то, игрите, тук ще кажа, че много хубаво впечатление ми правят игрите и колко гледат да са коректни. За мен на пръв поглед това ми се струва най-коректното предаване, защото се отнася до игри. Часовника изпляскам винаги да го гледат всички, не може да има манипулация с времето. Да, и другото, което... На волята имаш такъв проблем. Там да. Имаше една игра, ето е капитанска, въпросният капитан спечели, те казаха после, изкараха едни хора, ето мизерстват без храна и викат, вие страх, бията неговото време. Да. Ние не сме видяли него, те си казаха 53 да. Минути да. Точно. И те за една секунда не можаха също. Да. И между другото, видях, че да. Те нали, през цялото време те се въргалят в кава и няма да. Как да сложат микрофони. Да. По едно време трябва да спрат да си сложат микрофони. Да, сложат това е преди да дисковете, да. Трябва да си сложиш да. Микрофон. Да, и Дунев си е сложил колана. И той, да. Обаче, ако не си малко по-технически запознат с това, и сякаш той е извън играта и тая една секунда може да е била... То там да. Имаше и други и проблеми. Дунев се връщаше по мрежата поне първите 2-3 пъти, а пък те след това го скипнаха това. Не беше много равно. Цялото нещо. Ама, поне да бях сложен часовник да знаме колко ще се гараш. Дали наистина е имало една секунда? Да, ние разчитаме на какво те ни кажат. Дунев е бил с 10 минути по-бърз и те, айде сега ще кажем една секунда. Че. А това, дето излязоха някакви сценарии, ликнаха за Игри на волята. Аз не съм го поглеждал, това са спойлери и не обсъждаме пред нас спойлери. Пращаха ми ги много пъти, не съм ги погледнал. Да, аз не съм чел нищо, но... Тези сценарии, то това е какво говорят водещите. Mm-hmm. И да. Такова е изтекло, какво водещите говорят там някой за някои по-напред и вътре има да. Някакви имена и това. Да. Ама да се върна на игрите на фермата. Много хубаво впечатление ми направи във водната вода, че са изчислявали килограми. Водната вода. Да, исках да кажа, дето трябва, удавниците. Да, помните ли? Да, да. И са изчислявали килограмите там на Архимед физичния закон или там. Да. Това е интересно. Да, това ми се направи много яко впечатление. В Игри на волята, примерно вчера Тунио
и момчил едни и същи килограми носят. Няма значение, че един е 15 килограма по-тежък. Да. Докато... А това как би си изчислил по принцип? Еми, аритметично. Аритметично по килограмите. Ако те, на 100 килограма носиш 50, на 80 да. Носиш 40. Ма фермата винаги са така, бе. Те да, точно да, това ми направи много хубаво впечатление, че относно игрите са много честни. Да. Да. Не знам в другото отношение. Можеш ли кръстовете да дадеш за пример? Тия кръстове, ето, зависимо каква височина си, те нарежат там на еднакви. Да. Някои хора са да, така, е така. Някои са е така да. И падат за 5 секунди. А това е първото нещо, което мога да оправят. В оригиналния Survivor винаги, когато има някакви такива да. Изометри, глупости, всеки е премерен и всичко е спрямо ръстовете. Mm. Да е честно. А, Иван и Андрей обърнаха внимание дори на това, за килограмите с водата. Аз това казвам, иначе никой нямаше да обърне внимание. Да. Да влиза следващия, но където целей. Да. Добре, кажете, какво мислите за тяхната стратегия тогава? Да поливат това морално ли беше или стратегическо? Кое е поливат? Да правят вълнички. Да правят вълнички на колко? Той Иван го каза, че това е най-неспоросменското нещо в този сезон. Даже мисля, че не знам, не съм гледал. Аз съм го скипнал за сезони, обаче във всичките, да. Скипна съм го, може значи, ли, кажете да, ми. Понеже, нали, ма, един тя беше там, да. И понеже минаха зелените, първия техния човек беше там и той после отиде и каза на неговия отбор, правете вълнички, много е гадно, в смисъл тогава дори да не мисля напълни такова, тя една вълна мога да му вкара да. И да свърши играта. Да. И те го правиха така, единия си лисна кофта много силно и... Направо си е излязъл. Сериозно си го потопил. Да. И точно това го изкара. И тръгна. Точно това го изкара него. И те им даваха наказание 30 секунди, ама беше ето 30 секунди, да. Ама то реално, те не са го и казали предварително. Ей, не правете вълнички, защото ще им е гадно. То е стратегия, може би, по този начин са го видели, ама защото е фермата, не може да има такива мръсни игри. Заради това така се повери, че е най-гадното нещо, което правим всичките сезони. Иначе от една страна пък е добре за продукцията, защото сега той ще, ще му се дразнат, защото той наистина много повече лисна. Да, мен ме скеф, че той излезе после и си каза, значи аз изобщо не съжалявам, че лиснах така. Единствено ето съжалявам, че малко над кръста му, защото имаше правило, нали, трябва под кръста да се фърля кофта, а неговата малко ти е над. Вика, затова съжалявам без да искам, обаче изобщо не съжалявам за вълничките. Ние сме втори, може да си ползваме целия нолич, цялото знание, което имаме от първия. Аз напълно го приемам. Това за мен си е добра стратегия, правиш всичко, каквото можеш. То, защото е такова морално предаване, за това се струва нещо като... Фейк морал. Ето, това се нарича рамка. При тях. Това се нарича рамка и не могат да излязат от нея. Веднъж подкарали, че са морално предаване, вече трябва да са морални. Или народно, селско. На те почнаха вече да правят коалиции, аз ги виждам. Да. Записвали сте коалиции, човек, че я слушам с имената, съм зле. Едната коалиция при зелените е Петър и Георги. И оттам нататък всички ги слушат. Петър и Георги, към тях е тази от дето е бях в Дубай с статусите Ния. Да, Ния. Ния е. Точно, виж, това не е стандартни име. Как така? Наполовина. Не, не Вена. Опозицията ще са им Сергей и момчето с очилата, дето другия актьор. Другия актьор. И актрисата с художествената гимнастика. И тя е опозиция на Петър, защото тя му се джавка кола. Да, ето там караха друго, сексизма. Тя за сега ето го обичат в игри на воля всяка година. Мъжете, що подценявате жените. И там почна. Петър, значи това е женска грама. Ти защо жените да не направят това? Защо жените да не направят това? Още във втора серия се показа и това. Да, ма тя за сега гледа да му го обясни по начин, по който... Тя да сега смята, не е да е му влезе под кожата. Тя вчера имаше разговор с този Станислав, който е много недоволен, защото Петър не му дава да играе, защото той отиде по-късно при тях. И той, аз тук в нормалния живот да съм си тръгнал, не знам си какво, то никоя жена няма да го вземе. Тя му обяснява, той е нужен в момента, това помага на племето, ние биеме. И те наистина бият. Да, той надъхва. Надъхва, въпреки че е малко доставен. Деспот. Добре, а какво мислите точно за Станислав постъпката, в която като го изгониха, им каза. Вярвам, че някой и искам някой от вас да спечели и си тръгна, обаче като му казаха връщай се в другото племе, фърли фанелката и казва бруте, мруте и се скара с тях за 5 секунди. Това е момчето на другия актьор, нали? Да. Този, който не успя актьор. Да мине. Какво мислите за това негово държание? Що? Еми, защото актьор изигра го. Еми не, той е от такова сякаш уважение, нали? То пак фейк може би уважение. Айде сега, поздравление, еди какво си, добра игра и после като разбере, че още в играта е нормално. Е, не може ли да се стърпи и да не си показва зъбите? Еми емоционален е, може би. Да. Той просто той искал да излезе такъв готин от продаването, нали? Да, благодаря ви, чао, успех на всички и накрая, айде на обратно. Добре, бе, цак, вас актьорите не ви ли учат да фалшивеете с емоциите?
Е, учат ни, обаче ни учат и да го правим това, като е на сцена, като е в уж в живота и ето, това уж трябва да си изливаш емоциите. По-голяма сцена от реалити шоуто. Да, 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 да. Това е така. Може би... Да. Аз нямам против това, че беше дипломатичен, недволичен, когато им каза, искам да, някой от вас да спечели, но после трябваше да замълчи. После трябваше да издържи. Най-малкото ти, когато веднага хулиш стария си отбор, правиш лошо впечатление, че ако случайно, после пак се преместиш и хулиш и тези. Това е... Дали пък мога пак да го върна? Може, според мен. Когато той в Ловия не го харесват и там си прави проблеми. Да. Може и да го върнат, а те даже няма да му дадат нито един път да се бие сега в новото племе, ако зависи от Петър. Смешно е. А то зависи от Петър. То ще яко в някой сезон да направи и картицата елемент. Някой от един отбор да е картица там една седмица и... Сега давам и идеи, да. Като нищо може да го направят. Ще го направят не, още до те ни гледат нас, по принцип, повечето такова. Така, на фермата и ни гледа още. Ма сега ще разбера, че правим ферма и ще пуснат да видят. И сега в Игри на волята, ако те гледат, те ще направят картицата до година в Игри на волята. Аз имам съмнение за картица в Игри на волята още от моят сезон. Да, обаче още не съм го доказал. Подозира, че има хора на екипа вътре, които снасят информация и да им помагат. Да. Ми звучи логично. Звучи логично, но аз не съм успял да засъка нито един такъв. И аз не съм го доказал. А ти що си мислиш, че е така? Ми, защото отвътре ми изглеждат странни неща и аз постоянно съм в конспирация. Отвътре изглежда много странно всичко. Е, що, за какво има човек, който не знае информация? А ти от ли си по едно като време... Като те имат микрофони постоянно, те могат да чуват винаги. Знаеш, кое е странното? Вътре постоянно има много странни слухове. Кой с коя спал? Кой с коя са такова? Много странни слухове има и накрая достигнах до заключението, че слуховете се пускаха от продукцията, а не от нас и участниците. Ма затова не трябва картица. Ти мога да почушнеш на... Соня, на синхрон тебе, да. Все не разбирах, Соня и другите от Имани откъде знаят. Това се не го разбирах. Все знаят нещо, което после се случва и това не го разбирах. За микрофоните, когато искаш да кажеш нещо, увадиш батерията за 5 секунди, казваш си. Да, ама да. Вие като са на синхрон и като седните с редактор, не си ли говорите там 2 секунди, а как си, какво става? Зависи от редактора, те имат различни подходи всички. Освен това, аз не съм имал никаква комуникация с редакторите, нещо да се каже. Доста професионалисти са. А това с микрофоните не е ли забранено? Забранено, ама когато го правиш за 5 секунди, никой не го разбира. А как да го разбира? На нашите племени се караха. Соня идваше и казваше, ти си 100 ля губен, ти си 100 ля губен. Само това е, ако го направиш за повече време. Ако го направиш буквално за 5 секунди и кажеш, после да ни веди колко си, седи, къде си нещо, такова, за много бързо, и тогава то се приема един вид, че нещо е прекъсване леко такова. Аз съм много малко, но няма ли камери, които ти гледат постоянно, защото при нас ако някой го направи, ясно. Ако някой го направи веднага. Такива Big Brother камери. Те слушат и после отиваш. Да, даваш съвети, за които по принцип съм против това. Аз не искам да се махат микрофоните. Ето винаги се боря против такива участници, които правят всичко зад микрофоните. Да, като искаш продукцията да знаеш. Ако ще лъжиш, лъжи участниците, на нея продукцията и зрителите. Защото понякога продукцията играе срещу тебе и не трябва да казваш всичко. Така че трябва да гледаш това преди. А, и след 1 часа всички си тръгват и ти можеш да си лъжиш, каквото искаш. Верно. Да. Да, те батериите не могат да издържат много. До 1 часа работното време. Всяка сутрин са на ново заредени микрофоните. Обикновено, повечето места си заспал до 1 часа. Нищо по-различно от това, което правим и пред камера. Просто повечето... Вие обаче сигурно имало някои от другите най-вероятно така са го правили. Много участници още ги е страх от... от продукцията, дето да тогава да снаси тия неща. Тоест да остане, не сте ли забелязали? На продукцията може да снася елементарно. Само те викнат на синхрон и там могат да кажат всичко. Просто... Ние имаме нашите брошки ги точно преди да приключи втората смяна, сменяме батериите. До сутринта изкарват и всичко преслушваме. Смисъл. Да. Няма как да се скрие. Камерите работят постоянно, микрофоните работят постоянно. Вашата схема е по-Big Brother-ска. Да. Те не заснемат абсолютно всичко за това. Да. Ама пък слушат абсолютно всичко. Уж. До 1 часа. Едновременно, те са ненормални там редакторките. Ето, то след 1 часа сме пияни, че. По-професионални редактори, да не си говорят с участниците на синхрон. Да. Абе, това понякога е добре. Има една редакторка, примерно, няма да казвам сега коя, ама тя е най-добрата редакторка. Тя винаги това, което прави първо е да ти стане приятел. Тя ще остави да спиш по-късно, ще се интересува как си, ще вика за теб на играта. И после ти
от чиста душа ще споделиш всичко. Ама те са ви различни редакторите и, и надяваш се, ей сега дано да е тя. И той да, тя друг. Е такава, дето минава при всички племена, защото когато те имат почивен ден, ти трябва такъв, който е въртящ се редактор. Иначе като цяло си имаш назначение за племе. Или поне преди беше така. Вие колко редактора имате? Двама. Двама. На смяна, на смяна един. Да. Да. А той е постоянно там, защото вашето наистина е Big Brother-ско. Тоест, да. Вие нямате екип, който да снима или имате? Имате, то се вижда от време. Имаме, имаме, оператори. Да. Има оператори, които минимум двама на смяна има, които обикалят и като стане нещо с по-хубавите камери и го снимат. Там Анджела и Александра като се караха, ако не беше отишъл да снима някой, ще да стане много по-постен скандал. Тоест, вие никога не правите възстановка. Ако изтървете да, някъде, сте го изтървали. Да. Да, ма ние някъде не изтървем. Ако... Ние рекваме всичко постоянно. Има, да. Има случаи, в които нещо технически проблем е станало и не сме го рекнали, обаче го оставаме само звука на някакви други кадри. Между другото видях, че е такъв разговор бях сложили в Игри на волята вчера или онен ден. Да, да, това го правите там. Защото е по-истинския и се предпочели да е по-истински. Кога казаха тихо-тихо идват. Да. За това ли говориш? Да. Точно плюха по двете момчета червените в стопанство. Аз това си спомням, не знам. А мисли сте да направите този на фермата елемента, е, те си имат вътре камерка и те си правят кадри. Защото як, те правят всяки кадри. Те ми друг си го правиха, Перси имаше камера и ни даде целият материал, като снимаха филма. А, това е хитро също като... Да, това е яко момент, това ме кефи фермата. А добре, като е Big Brother-ско, я кажете, ако искате да е, колко човека ви наблюдават кадрите? Мониторинг ли, как се казва, не знам. Колко имаме монтаж, лайв монтаж имаме. Човек, един човек, който монтира на, на смяна на живо. Той е монтирал 28 камери и си избира коя линия да следи. А междувременно звукар слуша, примерно ако този, който следи, гледа една ситуация, звукаря слуша абсолютно всичко останало. Mm-hmm. И да. Има и редактор, който пък следи някоя друга ситуация с трети слушалки. Да, и четвъртите слушалки са на човек, който записва нещата, които се случват на логъра. Тоест, ако ние сме четиримата, ти фаш разговора Анджела Александра, ти фаш разговора Перси и Кумбата, да кажем, аз слушам трето нещо, той слуша четвърто нещо и едновременно този, който монтира, си решава какво да монтира, а другите казват на логър какво да записва. Обаче това е в крайен случай, когато абсолютно на четири, примерно първия ден, като влизат и се опознават, тогава трябва навсякъде да се слуша. Иначе вече на петия-шестия те, ти дето примерно звукаря слушаш, са, е така. Другите ще правят нещо друго и много рядко едновременно ще правят интересни неща. Да, той колко слуша. Да, се върна на фермата. Да. Не ли да обсъдихме? Кое... да иска да бяга от нея. Кое сме да обсъдили? Чакаме, кое племе е по-силно? Кое племе е по-силно? Тях пите? Зеленото май. Зеленото, което не знам как се казва. Елбетица. Елбетица, да. Еми, те не бият ли до сега на всичките игри? Да. Бият, да. И те са племето, което имат крал. Монархия. Да. То заради него ли са по-силни? Крал просто имат шут. По-силни... Ама те там в началото, още когато бяха с Иван Дали, самото начало, те си казаха, ние избираме тези хора, защото изглеждат по-добре физически подготвени. Тя е спортистка, има дисциплина и другата беше спортистка, нали така, която взеха. Те взеха двете жени първо. Балерината и... Коя беше второто, която взеха? Спортистка някаква беше, какво беше? Спортистка беше, тази цвети взеха. Някаква гимнастика. Не помня какво беше, но изглеждаше по-спортно от другите сигурно. Те си казаха, че ще имаме битки, взимаме хора, които са физически подготвени. А те другите и направиха, защото те другите избираха първо мъже. Да. И те не взеха мъжете, които изглеждат най-силно. Този Андрей, който е, който между другото аз го познавам при 25 години. Той е детски приятел, не съм го чувал 25 години. Поздрави, Анди, ако ме гледаш. Та, той, който изглежда най-големия и най-силен от мъжете, те не го взеха другите. Даже мис България Наси, тя беше недоволна от това. Взеха те го оставиха за... този, който може да работи с дърво. Да. Който сега им прави интриги малко. Малко е странно това. Защото все пак има битки. От битките зависи пендарите, от битките зависи имунитети. Така-така. Малко популистки го направих. Ще се научат на фермата за това. Ще се научат, че не е това бъдещето на тия шоута. Не се играе така. Ще почват от до година да играят стратегически. А те колко време може да бъде напред? Аз това замислих, че ние тук някакви... Не нападки, ми просто казваме, кой не ни харесва. Ама те го правят 9 сезон ли е това? Да. Е, колко може да, колко може да изкараш още? Ами, Survivor America върви 44-ти. Ергена, там мисля, че също е на нещо от типа на... Те правят по 2 на година, да, не 44 години, на 26 години са, но... West East.
Да, но там е, оттам всичките реалити шоута копат много идеи. Там какво ли не са измислили да го разнообразят? Те по раси ги разделяха, по възраст ги разделяха, по... По коса разделяха. Коса още не са. Плешивина. Силни, умни, красиви са ги разделяли. Могат да завършат с десятка до година и да сменят. Аз мисля, че ако сменят цялата концепция, не очакват да вършат до година. Не очакват, не очакват. Да, е това кам, ще запишат и десети и тогава. Ако са провал тогава, ама не мисля, че... Не, според мен, или поне според моите наблюдения, тръгна по-добре от миналата година. Сезона. Да, аз погледнах рейтингите по-добре от миналата година за сега. И не губи хора. Как гледна? Е, са, аз имам си начин. Има си хора, имам си хора. Имам си начин за това. Сега, от кога съм аз в телевизията? Ето, това е много странно в телевизията, защото в YouTube, нали, може да видиш, има еди колко си гледане, еди колко си лайка. В телевизията, няколко баби са й дали устройство. А ти едно време знаеш как се мериш рейтинга по телевизията. Това беше скандал. Беше буквално няколко ден баби. Има така 50 човека в България, които са някаква представителна извадка, имат устройства. И от това се засича рейтинга. А сега как се мери? Сега е, защото всичките са дигитални вече. Ага. Им пращат едно там Viva.com всичко и те им дават данни и сега е много по-точно. Mm-hmm. Сега са разделени на 5 минутки, кой 5 минутки, къв шер хора гледат. Сега е далеч по-детайлно от това едно време. Е, беше ясно, скандал. Ясно. По-добре да звучи. Да. А, че просто нали, коя телевизия как ги интерпретира. Mm-hmm. Да, да кажем, че нова телевизия бие обикновено. Затова BTV смеят и... Набиват пари на всякакъв. Следните две години. Да, да, фермата почва преди това си беше BTV от всякъде. И което е по-различно. Разцепи с... Ергена разцепва пролета, то няма кой да го бие. Защото няма нещо друго ли? Ми един за друг и Survivor бяха. Един за друг по коя телевизия? По нова. По нова, която уж има рейтинг, обаче никой не ги знае. Тъй, че много да, странен рейтинг. Да, един за друг е много енигма предаване. То много странен сега, рейтинг. То, цяло, като гледаш цифрите, той има близко или над Ергена по рейтинг. Един за друг. Обаче, като погледнеш те от към, там фолуари, колко се обсъждат по теми и по такива, нищо няма. Ема то Ергена предизвиква такива мимове, предизвиква да. Аудиторията в интернет кринжово. Да не се подиграва. Да. Да. Да, много е голяма разлика. Това е по-голям рейтинг. Смисъл, да. По-успешно е, да. Когато... Насякъде се го говори за това. Виж за капките, вярвам, че има голям рейтинг. Всички винаги говорят за капките. Да. Тези капки, да. Аз не съм ги поглеждал. Това е най-гледното правене в България. Да. И маскирания певец беше. Не. Те се опитаха да го направят капките... и да имат и втори капки с маскирания певец, това не се получи. Всички гледат капките. Капките е скандален рейтинг. Там е над 50% шеер обикновено средно, което означава, че половината хора, които гледат телевизия в момента, гледат капките. Те са като Супербол. Е, различно е за всека вечер. То се гледа шеера, защото ти горе-долу не мога да накараш повече хора гледат телевизия, просто гледаш колко хора ще хванеш от тези, които вече гледат телевизия. Милион човека. А, ако добре, милион човека гледат, 500 хиляди ще гледат капките. А аз както ги гледам, примерно след един ден или след не 2 се часа, засичат. Не се засичат. Не, това на запис. Еми, това има супер много хора, дето си гледат на запис. Да. Те, това е, ама да речем и другите пак средно аритметично същия процент. Да, аз не съм тия хора, дето, а сега ще гледам това, само ако е мач, нали, естествено, мач или нещо. Да. А сега в 7 часа, даже и мачовете не гледам спойлери, изчакам пример, ако е мач в 7 часа и е свършил в 10, не си гледам телефона, за да си го гледам нормално. Гледаш така мач на запис, така ли? Да, да, да. Ако, ама и така и реалитите да ги гледам и на следващия ден, да. Двата едновременно и тък му си скипвам и рекламите, то е даже по-яко. Ето, е това заради рекламите, е, затова няма смисъл се засича. Да, защото скипваш рекламите, а то цялата идея на рейтинга, рекламодателите да вият, те всъщност какво получават и колко пари трябва да дадат. Да, да. Всички ги скипваме точка, като гледаме на запис. Що в YouTube, нали, има YouTube премиум, що в телевизията не направя такова, телевизия премиум. Макар че ние си плащаме за телевизия, така е иначе. Хем си плащаме, хем имаме и реклама. Ема ти из интернет си плащаш. Верно е. Верно. Няма как да го направя технически, защото те пускат записа на всичките сторис в България да се излучва. Как ще накараш някой да го скипне, като така ще съкрати времето? Ти ще си по-напред от това без реклама. Да, ти ще си... За тебе ще свърши този назад. Киното е още по-фрапантно. Оле, къде на какви теми минахме? Киното е още по-фрапантно. Плащаш си за билет и гледаш 10 реклами и там. А би трябвало да не е. Зависи кога отиваш. Ако отиваш, да, ако отиваш малко по-късно там. Или 15 минути или ако отиваш на по-тъп филм, дето никой не иска. Гледа там рекламите са малко. Но отиваш, ако филмът е 7.5, отиваш в 8 без 15 и готово. Я се върнем на вас, аз да ви питам. Вашата амбиция, каква ви е за къща на инфлуенсерите? До къде стигне? В YouTube или към телевизия да отиваш? Това е много сложен въпрос за нас. Ама го мислите, нали? Е, да, естествено. Да.
Имали сме срещи с някакви представители на... Ние си оговорихме това, ти като ни беше на гост. Да, ти просто да искаш да... Не, забрал съм, какво съм говорил, то беше преди това. Това аз се сетих, защото замислих, а ти нали, и ти нали беше казал, че са искали българ, обаче ти си отказал. Е, ми да, аз тогава бях на 27-8. Да. Мислех, че е страшно да го дам. Еми, ние сега сме на 28-9. Толкова сте? И какво мислите? Аз мисля, че би било стъпка напред, но не знам сега. То, сега си върви в YouTube. Но, де, да, аз съм много развен, защото от една страна да, ние от много време да говорим, че интернет е бъдещето. И реално, ако дадем някакъв успешен продукт на телевизията, означава, че даваме все още някакво бъдеще на телевизията. От друга страна, за сега не сме напред с това предаване, а сме доста назад и от финансовата гледна точка ще бъдем напред със сигурност за трети сезон. Така че малко сме раздвоени, имаме, защото ние сме трима, разстроени. Да. И не знаем точно какво ще се случва. Нямаме някаква конкретна оферта, да кажем, еди кой иска да купи за 1 милион лева, нямаме такова нещо. Ако се появи, вече ще го мислим, не знам какво ще бъде. Да, и то е... Телевизията, каквото си говорим, с точно с тия формати, си стои като по-силната платформа. То не знам, то не е, не знам платформа да, ли е. Да. То, макар, че нали, аз все още вярвам, че повечето хора гледат дори тия телевизионните предавания в интернет, после като излязат. И, по-младите, да. Да, и главно все още парите са повече там. От тази гледна точка, ако искаме да е успешно, още по-успешно, още по-мащабно, би трябвало да се стремим към това. Но пък... Ще видим, да. Може пък и някой да налее и в интернет. Достатъчно Netflix. За... Еми да, да. Ама... Едва ли от Netflix ще ни го купят. Да. Знаеш, човек, да не е в България, да няма субтитри Netflix. Източния пазар може да се случи. Да, но това май на Netflix. Не го правят. Е, за момента не. Обаче не знаеш какво мислиш, защото Netflix са известни с това, че те стрелят, те са малко шотгън. Те дават пари навсякъде и какво залепи остава. Netflix, дайте ни пари. Той има, нали, YouTube предавания. Да, да, да. YouTube Originals, ли така си кажеш? Да. Той е май на тая... На някаква схема тая е. Форма. Тая схема. Само, че нещо там... като премиум ли? Ми, той е като Netflix, мисля, че. Той е YouTube Originals. Мисля, че сайдмените имаха такова. Да. Ти си плащаш някакви пари, за да го гледаш. Да. Ясно е, мачо па там уж. Абе, може някой да ви такова? Абе, като цяло просто спонсорите трябва да изравним парите на спонсорите с на телевизията. Много трудно. Това много време ще ми е. Как ти представяш в прайм тайма колко е 10 000 евро на реклама за 30 секунди? Кой ще ти даде... Ако един твой епизод прави 2 милиона гледания за 1-2 дена... Е, не прави. Кой прави толкова? Той и на фермата, примерно. Ние в България не можем, защото ние сме малко като популация, но не е ли това причината те да почнат да дават пари колкото на телевизията? Сега има един проблем в YouTube. Когато се появи рекламата, ти взимаш мишката и натискаш 3 минути по-нататък и не гледаш рекламата. А по телевизията... Чакай, не, аз говоря за спонсорите, не за тия реклами, дето ти мислиш. Отивиш да пикаеш, но то пак бучи, пак ще слуша. Слушаш ли, какво ти говоря? За спонсорите говоря, не за тия реклами, дето ти мислиш. Е, добре, тая повече спонсори пак седи и казва, е, тук са спонсор, ние, кой имахте, е Samsung. Добре, де, примерно, какво казахте, маските са най... А не, каските. Капките. Ако тяхната най-скъпа реклама, да кажем, 10 000 евро и те правят най-големия шерт, който са 1 милион човека да ги гледат. Да кажем. Да. Нашия епизод, ако за 30 секунди, не за 30 секунди, ако нашия епизод прави 300 или 500 хиляди гледа, ние правим на половината и се каже, че рекомендатели трябва да кажат, ето ви 5 хиляди евро на вас за 30 секунди. Така ли? Не се случва. Мога да ви го кажа. Да знам, че не се случва. За 30 секунди. Знам, че сме далеч от това. За 30 секунди. Абсурд. Няма кой да го направи това. Аз казвам, че ако един епизод прави 2 милиона гледания за една седмица, не за след 2 години, там като не събере, би трябвало спонсорите да клекнат. Някак. Би трябвало. Ама не. Ние трябва да го видим, ние не можем да го видим. За сега най-известните, най-големите вайрал видеа в YouTube, какви случаи са ваши подкасти, езици, какво, едва стигат 500 хиляди. А прайм тайма на телевизията доказва, че прави по 2 милиона гледания. Не знам дали е реално, ама те толкова сказват. И се вижда, че е така. Всички говорят, цяла България говори за... Да, да. А що не го направят 2 милиона гледания тези пари, 500 хиляди гледания тези пари? Да го намалят пропорционално. Те не го правят пропорционално. Защото рекомендателите все още са смисленето, че
хората, които гледат телевизия, са по-платежоспособни. Да. Само че хората, които израстаха с интернета, вече са по-тежоспособни. Това е голяма грешка. Да, така е. Да, те скоро ще разберат. Малко ще прелива, да. Обаче. Бавността. Момента... Много бавността. За момента те с малко пари могат да ги вземат тия реклами, докато телевизията вече е наложени големите пари. Mm. И те логично, че те няма да искат да плащат повече за онлайн, след като може да им мине с малко номер. Yep. Лошото е, че аз в Америка виждам голяма разлика между парите в YouTube и в реклама, което означава, че докато дойде тук ще мине... Да, е, ние сме винаги с 5 години. Да. Скоро то трябва да дойде първо там, после тук. Еми YouTube в чужбина от 2010-та си беше топ. Тук дойде като малко по-топ. 2018-2019-та чак. Mm-hmm. Да. Там по пандемията някъде, там сте там гръмна повече YouTube. Когато... Не, тогава TikTok дойде пандемия. Тогава, да. YouTube си беше. Да. Тъжно. Завъдиха се YouTube. Имаме ли още нещо да говорим за фермата или си ходим? Кой ще печели фермата според те? Оле, много далеко е. Иван. Добре, кой има подарък? Иван, най-добре. Добре, аз ще кажа Андрей. Иван, Андрей. Иван и Андрей и трети процент, как се кажеш? Не знам. И те ли има трети процент? Ники Николов. Да, е какво е? А, Никото пара в 100%, половината фирма е на дърни. 100%, Никото пара в една всякъде. Добре, Иван. Да, кажи, е... кой ще печели фермата? Аз ли? Да. Аз ще кажа едно име, ще кажа. Аз жена ще Мария. Има ли Мария? Иванка има ли? Иванка има. Казвам Иванка. Мария няма ли? Мария няма. Сергей. А, Цвети бе, Цвети ще спечели. Цвети вече нещо се е наручили, не знам. Тук имаш лонгшот, голям коефициент. Ти казваш Сергей. Сергей. Никакъв шанс няма. Кой е Сергей? Не, защото казах Георгия, но да не е Георгия, е Сергей. Да. Да знам. Сергей не ми се струва много. Не, много е рано, май. Не знам. Знаете ли защо? Ми те му казват, почини се то обаче, за да не се излага 300 000 пъти. Все едно, някой от следващите пъти вземи, че успее. Да, то е малко нелогично. Колко пъти пробваш, толкова повече енергия да имаш. А той все едно си казва, абе може да успея, бе, чакайте, не ми дайте зор. Все ще била. Ама виж пък в другото племе, оня си почиваше, правеше и това, го нарочи. И после оня му викат, аз го номинирам, защото той се отказа. Да. Значи добре, не си почива. Да, трябваше всеки да пробва на това. Най-голямата грешка да вземиш тоя пост. От тази нататък виж всичко е свършило. Да. Нямаш правилен ход. Добре. Аз казвам, че спечелят Мартина, която е балерина, и Нанси мис България. Някой от тях да си. Значи си е красавец. Е, що? Добре. Защото са яки. Защото са яки са мощни. Те са спортисти. Красива ли е Иванка? Не съм сигурен. Сега ще го подхвъзна. Чакай да видя коя беше Иванка. Това е с народни танци. Тази дето е се гордея, че е селенка и говори такова забавно. Звучи ми точно като победител на фермата. Да, народни танци. Има шанс, селенка. Има шанс. Да. Ако те ще има конкурс за хора за пендари, може да вземе. Да. Тя получава много синхрони, така че имаш наистина шанс. Вие сега като ти при тях ще опитате ли да гипсите един пендант? Пендар. Пендар. Не, ние май нацелихме точния момент, защото той ни викна днеска Иван, но имаме подкаст сега вечерта ние, пък утре, други ден и по-други ден ще бъде Андрей, пък той ще бъде много зет и изобщо не знам дали ще можем да разговаряме с някой, може би шамо ще отидем, ще ни раздадат горе-долу какво се случва и това ще е, пък и аз да не искам да досаждам, често каза. Ти си много скромен, бе. Да. Що така? Добре, не съм вай. Монтажа, що се завършил монтаж? Да, заради това. Да. Пичове са, не ги тормози, че са пичове. Монтажисти и операторите помнят, че бяха мълчаливи се. Вие в игрите ходите ли? Какво да ли правим? Да. Ние ходите да разглеждате. Ходим поведнъж годишно да гледаме. Ние си отиваме там. С нещо. Да, бе, помага. Просто гледаме като зрители. Аз само прича. Обикаля от тази прича. Те повечето наши звукари отиваха в игрите тази година. Те са едни същи. Един в фермата, да. Въртат. А не, те си наши. Ние сме си ги карат да не говорим. Ние сме си ги изградили. Това са нашите звукари. Е, значи вие сте ги вкарали, браво. Добре, тогава кой ще е първи отпаднал? Сеща ли са кои са шестимата номинирани? Не, аз някъде съм ги записал. Аз направо казвам мацката Стоик с джуките. Една дето нищо не прави. Да, тази дето е готова на всичко и дето падна от дървото на секундата. Тя нали е номинирана? Да, това е... Не я казвам. Неделина. Лина. Да, тя ме кефи, че е смела и отворена, обаче не виждам много потенциал. Значи да... тя от червените номинирана. Номинирана е тази Цвети, която ти кажа, че спечели. И едно момиче, дето... И третото е едно много несигурно момиче. Несигурно, дето красивите в училище се били над нея.
Да, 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 някакво момиче, деца турмозили цял живот, там мъжа и нещо е изневерил. Тя е една татуировка там от халката. Да, да. Тя е третата номинирана от червените. Така, тези от зелените. Има комплекс от красиви жени тя. От зелените е номинирана една красива жена. За начало онази Моника. Моника се казва, моториската, да, тя беше една от първите визитки. Да. Тя си е харесала Петър. Петър даде заявка за нея, че никой не може да я бутне до края на предаването. Да, че е много силен. Тя изглежда една така на хака и тя служих сега да играе играта за най-много пари, за три пендара, срещу най-несигурната. Да. Добре, Петър, като толкова си я харесва, що ни номинираха нея за имунитет? Коя... Защото е силна. Те на коя сложиха имунитет? На една, тази аз съм Лилия, морската Лилия, една така, да. А, да. Дето не изглежда много физически такова, затова я сложиха нещо. Въпреки, че тя не беше точно на това на пръта с топката. Да, тя беше се справя много добре, ама трябва се решили, че е по-сло. Та, тази е... Какво от зелените се? Едната. Втората? Втората е тази Лия с татуировките, която е била в Дубай и която се зарибява с моториста. Майкъл, не ги помни изобщо. Да, и тя изглежда по-такова. Тя ще играе на играта за, мисля, че два пендара, да. Също неделина, дето там трябва да носи някакво топче с някакви неща на краката или нещо то сърт. Маската от Дубай ли? Да, и третата номинирана е тази, която живее в Англия и е, иска да е актриса или нещо то сърт. Не, няма показват много. Тя ще отпадне. Има потенциал, ще не я показват много. Ама според мен ще отпадне някои от червените, защото те много лошо ги разпределиха. И сега се замислих, че има логика защо Петър не е искал да номинират неговата жена, защото после дори да отпаднат, те ще я спасат. Но то реално няма тя няма да отпадне сега, то просто загубят борд, почва да гласува. Почва да гласуват и те от сега може да са решили коя. Да, така че те игри са само за пендари, за нищо друго. Да. За мен ще спечелят тук зелените. Е, пак зелените, да. Червените ще продължат да падат. Това дето сложиха най-несигурното момиче на най-важната игра. Това безумно според мен. Тя си обясня как е страх, не иска точно срещу онази да се играе. Да. Тя ще играе точно срещу онази. Те се нарочи най... после ти си провали на играта, затова те гоня на теб. Да. Да. Аз залагам, че тя ще бъде изгонена. Чай, бе, как се казваме, че Теди се казваш. Теди изгонената. Да. Това е прякора. Да, Теди изгонената и е прякора. Да видим дали ще познаваме. Ма няма, бе, те. Да, те може и така ни карат да си мислим. Те за понеделник. То зависи от играта, каква е. Може играта да е... Може да обърне, бе. Ми, те показаха три от игрите. Не, какво беше тази игра? Мусля, каква беше тази игра. Три от игрите, то идеята е, че имат една игра за една, за две, да. За три. После играят на Манаха за четири. Да. Нали, си продават да, и манах. Общата битка за пет. И общата е за пет. Сега зелените показва, че са по-силни. Така че те би трябва общата да вземат. Тази, ако си загуби тройката, според мен тя е замина. Да. Ми ще гледаме понеделник. Да, ама Оманаха е 4 точки, а Оманаха не се знае какво по-силен. Зубарите му са при червените. Зубарите. Еми, се да, някой се там дъвче Оманаха. По цял ден. Да. Толкова имаш. Имаш време там за това. Те постоянно те кара правиш някакви гълсти. Там ходи плеви, ходи прави саксия, ходи там прави сирене, там търчи нещо. По-моему това е. Аз си го представям като някаква извадка на целия Оманах. Някакви 20 листа, които трябва да прочетеш. Не си го представям като цяла книга. Да рази се цялата книга. Ти няма как да я прочетеш. Ама иначе 20 листа мога ги изпадкаш всеки един път. Да ги назубреш. Да. Аз миналото година хващах малко въпроси от време с този Оманах. Те бяха някакви абсурдни. В смисъл някаква там гъба, еди какво си. О, ако не си го чел там, няма откъде да знаеш. Да, някакви... Там мега деталите за някакви абсурдни неща, там за гъби и за тъпти. Въпросите там са по-трудни от час по история, човек. Смисъл, много по-трудни. С час по история му е научкаш там, кой е умрял, кой е победил, ама тук... Това е научка, коя гъба да. Има двойника. Или тия шевици изобщо копаят, не знам. Трудно е. Хардкор. Трудно е. Трябва да го продават. Имат си някаква мисия фермата. И, значи, всяко реалити трябва да има мисия. Вашата мисия, какво е на вашата реалити? Ние правим инфлуенсъри. Я кажете, че не мога да я фана. Ние правим инфлуенсъри, да. Покажем живота на инфлуенсъри. Това ли е вашето да покажете живота на инфлуенсърите? Да. До година ще правите инфлуенсъри. За момента ползвате инфлуенсъри. Еми, да, въпреки, че има... Тази година хора, които не са много много инфлуенсъри. Правят ги, личи си, че ги правят още сега. Да. Правят ги по-голем. Еми, как е по половин милион са ви епизодите или малко по-малко? Е, най-силните са 5-600 хиляди. Да, е, всички не е малко. Е. Да. Но има всичките са над 300. Да, държат 300 хиляди. Малко. Значи, ако продължи така, наистина може до 3-4 години да почнем да правим по 1 милион на епизод. Още малко трябва да се преместят всички. Не бе, то само това трябва да стане, бе. Щом има хора... Мищо има хора, които могат да гледат едновременно, има 1 милион човека или 2 милиона, не знам колко. Дето могат да гледат едновременно едно шоу, значи могат да го гледат и в YouTube. Mm-hmm.
Който не е едновременно. Той Ютуба вече е на телевизора. Не е голяма разликата. Не е като преди, трябва да седнеш на компютъра, се логнеш да... Когато Ютуба в началото, аз го помня, не знам, вие сте малко по-късно от мен, ама... Има проблеми малко с по-възрастното население, защото една голяма част от тях гледат телевизия са по-възрастни, а те са свикнали си яци и вечерта. Ма те си отиват скоро, беби бумерите скоро изчезват. А вече всички телевизори си има YouTube, цъкаш да, си и си гледаш. Да, това не мога да се оправят това. Ма това в София тия телевизори ги има, ама ходя, отиди до Монтана и виж колко такива телевизори има. Ама аз гледам по баща ми и негови приятели, дето просто е така си цъкат и си гледат някакви стари концерти там на AC/DC, да, на Металика, пускат си. Да, има, но тези хора са дето гледат YouTube. От маста дето гледат телевизия, не се оправят. Да, сипват се. Просто беби бумърите си отиват, екс си отиват, ние милениалите си отиват и вече всичко ще е YouTube. Само джензи. На колко години си? На 40. Ако теб ти дам на моят телевизор да пуснеш YouTube, ще опраш? Ще се опитам. Ще се опитам, аз ви казвам, че най-вероятно няма да се оправи. Защото това е технически неграмотен. Аз, проблемът ми е, че като има две дистанционни, не мога да виждаш. Па тук е смарт дистанционно, да, да. Опа, HDMI. Две дистанционни ме губят. Е, такъв пъзел трябва да дадат в игри на волята. Дядо, да, малко. Ще пуснеш YouTube. Да. И да намериш игри на волята. Вчера на ден е така, вече не мога да направя, той да оцени на хипчето. Казва ви, аз може да работа. Дяло ти не девче. Ще научи от телефона как да го пускаш. Вижте младички хора, тези още дават 30 години. Е, години. Е, да, не са чак толкова малки. Сега тук като цяло по-малки ни идват. Ергенки игри на волята, те са на по 20 нещо. Вие сте от по-старите. Вижте вече дърти проценти. Още малко ще тъм от нас. От малки деца ви помня аз. Да. Ужасно. Той наистина ви помни, вярно. Аз не ви знаех. Признавам си, аз не знаех никой в българския YouTube. Проблем. Да. Но сега много ви харесвам. Айде, какво ще кажеш? И ние не го помним, ние не го помним. След като направихте шоу, преди това пак не съм ви гледал нещата. Ама това, че взимате да правите нещо такова огромно, мега рисковано и мега мечтателско, това ме е много мекех. Аз ги помня с още един голям проект. Имаше един сериал, дето направихте, дето доста звезди викнахте там. Да. Ники Лев, всичките, да. Как се казваш сериал? Търсене на слава. Да, е, това беше, да. Е. Това съм гледал малко. Малко кринжово ми беше. Ама... Много кринжово беше. Аз сега като го пусна е някакво странно. Ти пускаш ли си го? Някъде тръгне нещо или пък някой епизод искам да видя за нещо. Така претърпвам леко. После имахте един период на надвис видеа. Тип като мини филмчета такива, да. Много трудно. Когато нямат къща, правят едно такова, дете жена си избира. Ти даже твоята жена беше пуснал, срам нямаш. Сега тогава стана жена Гани ми беше. Така ли стана? Да, след това почваме повече да си говори. В другия подкаст ще питам Добре. Да, да, да. Имаме ето едно за фермата, ето не ги нахраних. Но им показаха мисловния процес, където избираха кои да са номинирани. Казаха правилата, после ги скимбаха направо на церемонията. Това е много интересно. Тук се развива много тактика и много такива неща. Е, може пък да не са си казвали. Как там, нали? Снимат всичко от микрофони, как ще се скриеш за това? Нищо пък. Според мен Ваня и Андрей още са малко неопитни в стратегическия елемент на реалитито. И да, още не се сещат кое е по-интересно, кое не, може да се научат в движение. Те буквално допри два сезона не искаха да дават стратегия. Аз помня един пич, дето беше номинирал Шестака. Шестака, знаете ли го от Мелник? Препоръчвам му виното, то са шесте пръста. Много е готвен всичко точно. И той го номинира със стратегия. Обаче после излъга, че го номинира заради други причини и Ваня Андрея го фанха за охото пред всички, сега си издай. Тоест, те тотално не толерираха никакви стратегически мисли. Сега вече почват да виждат, че това е по-правилното. Може пък да ги звучат по-късно. Може да ги звучат по-късно. Това вече свършиха номинациите. Ма имат време да мислят цели колко седмици ще трае. Те монтажно могат си покажат всичко. А, в последствие могат да започнат. Идеята е, че чисто от към... Може да го мислят като... Аз бих направил, ако не го изучвам в телевизия, би го направил за някакъв допълнителен контент за YouTube, да кажем. Ако сте, видите защо номинираха... Те нали имат... BTV Plus? Да, BTV Plus, фермата, как се кажеш? Фермата Plus. Фермата Plus или фермата още, какво беше? Да. Може там да го изучат. Това ще е готино да разделят аудиторията. Не да разделят, ами да си пренесочат към онлайн. Не, ама това ще е лошо нещо за там. Такива неща, които са централни за играта, фундаментални. Трябва да са в основата. Там може да са такива бекстейдж, разни по-забавни неща, разни, ако се зарибя с някой повече, това според мен е екстра за BTV Plus. Ако там това, такива неща, аз нямам идея какво слагат в BTV Plus, трябва да съм честен.
Ама според мен какво той каза? Още ги стратегиите им е пипково, не знаят какво да ги правят, не знаят какво да показват. Ако ни гледате, Иван и Андрей, пускайте стратегии, само така ще ви е интересна фермата. Иначе само игри на Волчо коментираме, никой няма ви гледа. Не, почва да става интересна. Да, интересна. Добре, отиваме към финал. Момчета, кажете нещо, направите си реклама. Кажете нещо, което хората издават. Ми, да гледат къщани фенсерите още малко, докато свърши, защото сега между другото чакаме да видим дали ще има някакъв отзвук, сега като почна сезона на реалитетата. Отлив. Отлив, да. Да. Добре, мерси. Да, правилната дума. Е нормално, да, защото миналата година го усетихме, обаче не знам дали е, защото просто не станаха и по-скучни епизодите. Аз мисля, че няма между. Аз те контролирам една, защото една седмица вече мина и чакаме нищо да отлив няма все още. Чакаме да видим, да. Е, добре. Това е, може би, защото то път тръгнахте доста по-рано. Вече хората искат да догледат какво се случва. Да, да, достатъчно да се инвестирали. Реално идеята ни е през лятото да излъчваме епизоди. Mm-hmm. Или зимата. Лятото или зимата. Да. Трябва да се вдупчва. Това е когато няма реалити сезон. Да. Но сега ще видим. Ние чак до ноември ще излъчваме, така че ако има нещо от другите формати, макар че за сега наистина няма, ще го усетим. Ще го усетим. И ако не станат тъпи епизоди, защото те ако станат тъпи епизоди, е нормално да има. Е, ви сами трябва да знаете дали станат тъпи. Е, то ние сме малко, трябва от така да го погледнем. От различна гледна точка. Да, то за нас е интересно, обаче... Да. В принцип, по едно време падат в реалите. Те правят разни трикове. В Ергена, например, последния беха направили един трик. Ние го спекулирахме, не ма за, почти съм сигурен, че е нарочно. Изгониха една от много основните герои, Айлин се казваше, която беше, нали, голяма любимка, показаха, беше фаворитка, че може да спечели. Те горе-долу на... не на средата, а малко след средата, е така от нищото. Не я избраха, после го показаха как се връща на другата седмица и то това стана отзвук. Тия хора бяха спрели да гледат. Пуснаха да видят, що са изгонили и чакаха до следващата седмица да видят тя дали ще се върне. Тя не се върна, тогава се за малко пак си замина. Но е такива приоми се ползват, за да върнеш хора, които вече ме станало скучно, но все пак имат идея кой кой. Ние пак може би те първо започва да става малко по-динамично, защото е сега вече почва битка отпадане, гласуване, ще бъде лесно. Сега понеделник ли е? Да, то сега почва друг етап на предаването, защото до сега беше по-социално и сега идваме в битките и точно сега пък, когато игри на волята и фермата деца с битки и с нашите битки ще се съпоставя, което не е много готино. Направете едно съпоставяне с нашите битки с фермата. А, игри на волята сигурно няма да мога да бием, ама фермата, като гледате някой епизод. Добре. Ако гледате, айде. Кога пускате битки? Кажи ми, за да не гледам другите битки. Четвъртък пускаме страшна битка. Четвъртък, добре. Чакай, записвам си четвъртък. Що на инфлуенсерите? Да, а кой ви мисли, на кой сте дали на... да мисли играта? Николов от Игри на волята. Така ли беше? Къв беше? Мартинов? Не, шикувам се. Николов. Не оцелих. Ти верно не го знаеш, Ники Мартинов? Не, не го знам. Ли Сървайвер? Той е иконата на Сървайвер. Ето моторист с кросовия. Да, той не знае тогава беше... Там стоя цял сезон, дето беше на... Острова си построих, поли най-после спечели с 90% вод от публиката. Да, аз от неговия... И аз също го слушам. Е, знам го, бе. Знам го, просто не знам, че си каза Ники Мартинов. Та беше като корабокрушенец там класически, направо всички много сега. Да, помня го. Всички го мразиха, той успя да ги победи обаче. То той ви строи игрите. Не, Петър Симов, с него се бяхме събирали предварително, измисляхме ги и после той с един негов човек, Цецко Темелаклиев. Е, ес, защото бях забрал фамилията. Да, ги строяха и... Е, виж, това е фамилия на участник. Да. Той ще е готин. Той ще е следващия сезон. Само по фамилия се обръща към него. Забраняваме по първо име. Цецко. По принцип Цецко. Не, Цецко забраняваме. Значи първо име се отписва в тигри. Така работи в игра. И Симов. Той е Петър, ама Симов. Днешно време хората не могат да се сменят имената, когато се поискат. Що? Ми да си ги сменят и тогава да ходят на кастинг за игра. Да, примерно Манчестър Юнайтед би го взел. Да, също той и... Майя, ама Беру ще го взема тако отиде да казва. Да, Манчестър Юнайтед би влязал в игра волята, сигурен съм. А пък ако искаш да влезеш във фермата, се смееш на Иван Иванов и си готов. Демек, ние в игри на волята няма да влезем. Да. Шот Павел и Христо, мек и такива. Вие сте за фермата. Павел, кой е Христо Стефан? Вие ставате също така и за... Да, Ицака става. А, добре. За къщата на инфлуенсърите ставате също. Какво? Как така? Еми, ете, един от вас влиза. Картица.
Не. Това картица, то всеки ще знае, че... Не, аз наистина не го харесвам цяка. Аз даже ви предлагам един от вас наистина да влезе, ама да е и водещ. Две роли да имаш. Никакъв респект. Две роли да имаш. Ям, играч. Сега съберете се в това. Да. Двете роли. Аз го бях направил в кринчаната. Кечи беше и водещ, и чашвич. За кринч айван става, ама за нещо изиско не. Да. Това беше добро реалити. И Бен Макевшема ми скъси живота много. Да, че трябваше всяка седмица да пускам. Ти не анимира... Не, направи къщата. Не, ми нямам време, хора. Освен това, много неща ми се случи като и лято. Нямам време, до година. Всеки път така нямам. Интересно. Не ми сърдете, не ми сърдете. Е, не, не. Да. Не, аз даже под брутален въпрос дали ще мога да правя анимации за игрите сега. Много кадри има, ама не мога седна да рисувам. То е гадно. Е, за надкаста не е направил една анимация от две години. Няма и да направи. Една сцена, това направи. Написа с такова. Няма значение обаче дали съм направил или не. Пожелавам ви брутален успех за това. Още откакто го почнахте от миналата година, много ви следя и много ви са кефя. За мен беше това, което ви питах като въпрос. Колкото и да е гаден, втория отговор ми беше по-важен. Трябва в YouTube да ги направим тези неща, ама естествено, ако ви сте послат 1 милион, ще си помислим. Да, сигурен съм, че ще си помислите, ама... И ще направим нещо друго в интернет. Вземете милиона и вие имате акъл да измислите в това. За мене ви отваряте вратата в YouTube и трябва просто сега да изкочат още реалитета. Ами хайде, де. Ами айде и не се мучим. Ма нямам пари. Ами ти сте по-богати от нас. Да, ти ми ще сме взели ние пари. Не, искаме да направим реалитета, ама постепенно. А ако не стане както трябва, по-хубаво да не се захващаме. Така е. Как ще разбереш, че няма стане? Ами по процедурата направиш. Да тръгне поне да става. Пред продукцията поне да изпълнена както трябва. Много се метнахме така в... Да, аз го... Това мятане в проучване по-скоро. Приветствам го вашето, защото айде първата година да сте опипвали много, но много бързо учите. Втората сте си оправили доста от грешките. Третата също ще оправяте. Вървите си много добре. Аз виждам голяма разлика между първи и втори сезон. Е, да. Да. Мете някои от игрите вред, само аргенки взимате вие. Какво знам от игрите? А, не, между другото, те имат договори още и трябват по-старите. Да, вземат по-старите. Ама дава ви с Игривам волята доста можехте и до трети сезон. Аз ви го бях казал и предния път. Ама не, то ще идва някой, бе. Чакам да говорим с някой. Да, но той още има договор. Митко. Значи това е четвърти сезон. Те още малко имат. Да, Митко отмина, той за трети ще може. За трети ще може, трети ще може. Да, за трети, за вашия трети сезон всички от четвърти мога. Той е инфлуенсър от Чакава е готов. Викайте го. Хем не съм махи малко от голата по подкастите. Аз просто не искам да става някакво предаване, което да има Игри на волята, ергенки. Да. А откъде ще ги събирате? Ние правим инфлуенсър. Да, разбрах го това. Да, до годината ще правят фенсър. По-скоро да не го гледаме, че той е бил в някакво предаване, ако е интересен за... Да, по-скоро характера му. Добре, а какво правим, ако не направите инфлуенсър? Ако не може да мине 10 000 последователя в Инстаграм, какво правим? Няма как да не може да мине. Неустойки. Томас беше от Игри на волята. Между другото е човек, който въобще не си продължава това нещо, защото където и да го тагнем, където го колаборираме, той не се занимава с това и то си му се отразява на него. Защото... Добре, а сега... Не му се занимава. Нямате ли отговорност към него? Обещали сте му, че го правите инфлуенсър? Не. Той трябва той да си качва нещата. Ние го правим, а той не го приема. А, не, той се занимава човек. Дай да взима от Игри на Word. Той не качва, така ли? Просто не му е... Не, качва някакви последователи, но не е грандиозно, защото... И на него не му е някакси натурално. Той не обича инфлуенсър, той малко беше казал в визитката. Да, да. Не обича тая пошла. Ама пък къща инфлуенсър ти влезе. Да си набере. Значи това е. Значи него не го вики, то нищо не я споделя. То трябва да му взимам телефона да споделя. Той е много навътре с нещата, ще направи някакъв заговор срещу нас. Да, прави схема. Не, вас срещу вас. Той е такъв конспиратор. Вие тук, какво правите? Какво събирате? Ама, вие знаете тук, че е какво си. Вие двамата или са правите на глама ви, или сте добрички? Или сте много добрички и наивни? Глама ви. Да. Това е, че не сме двамата само. Има и трети. Сега имате гадняр за вас. Кво е този трети, бе? Той е мъжът в сянката. Той е мъжът в сянката. Ама нека не изглежда като гадняр. Той е много... Той ни дърпа напред. Гадняра на къщата на инфлуенсърите. Карайте го до година. Служете в някакъв там
тия сделка или не, там имат банкера, направете го и то не е. А, верно, че това тръгна без сделка или не. Да, ама там банкера си е наживо. Бе, той по телефон за мен. Не, да, никой не знае кой е банкера. Служете го и вие някакъв такъв шадъл. Като с Румен, нали? Шадъл личност, дете им звъни и ти, Ивка, бебе, съблечи се. И така се опасава. Телевизора може да говори. No. То беше много трудно технически да го пуснем телевизора, то един я забива, защото ние го пуснахме по най-тъпия начин, просто защото... Последния момент. Да. Аз това разбирам. Не го пуснах. С две дистанционни го пуснахме. Пуснахме го като стрим в Twitch, за да го пусне на всички екрани. Той има едни други програми, които позволяват едновременно да се показват, обаче така и не ги... Сега ще ги направим за този сезон. Пък това работеше и си го оставих. Гърдо, но накрая даваш проблем. В началото си работеше супер. Да, да. Просто 5 не знам, 4 телевизора бяха. Всички взимаха Wi-Fi сигнал и си го разпределяха и понякога един я взима по-малко, друг път някой друг и забиват по някое време. Остават таймера на 96 часа. За така си го помислих това, че ще имате проблеми с тази концепция. С айде бе, ти не мога посещу. Ама не, аз не мога, стана фатално. Той това не мога да направи никога, което ви обяснят. Аз нищо той не разбира по това. Не ми се струваше много трудно, да. Те реално правят така и виждат на другия телевизор, който работи. Така, че, си там работиш. Една лампа, като какво беше ту хото хендъл, лампа да говори, да, пане една Алекса. Една Алекса на български. И това е. Мани таймери, мани глупости. Ми е добре. Друго. Ай да приключваме. Кво друго? Това беше. Днеска трябваше фермата, ама фермата и къщата сме. Днеска, другата седмица, може би ще сме само фермата, може би пак да сме с къщата, не знам. Най-врата. Да. Мога викне Мивка и тя да поговори за къщата. И ми благодарим, че ни бяхте на гости. Ние благодарим за поканата. Супер, готини сте. Успех. Тискаме ви палци. Ще гледам играта в четвъртък. Ще я сравним с фермата. Ти знам, че я гледаш, това ще я пусна. Че няма как да я гледаш. Аз даже отначало много оставахте за анимация даже. Аз това ви го казах. Първите визитки изкараха доста контент. Просто нямах време. С. Айде, добре се справихте. Имаше дебелички, имаше чупена на легла, имаше кадри. Не, че не си нямал време, това имам предвид. Нямам време, бе. Ще го разберете и ви някой път. Няма време, защото е мързелив. Айде, всичко, бе. Чао. Чао.